Добро утро! В 5.55 деня започва. Аз съм Кристина Христова. Успешна и щастлива сряда ви пожелаваме целият екип на предаването. Ще се радваме, ако останете с нас до 9. Ето някои от акцентите, които ще развием с различни гледни точки. В преки включвания и с нашите репортери, и с анализ тук в студиото. На прага на новия политически сезон, нов парламент в старата сграда на Народното събрание. За символите преди старта, за буквата на закона и за сроковете, които отутре започва да текат. Конституционалистът професор Пламен Киров. А очакванията за предстоящите разговори за съставане на правителство, политическите заявки, днес в студиото ще направи Румен Христов, лидера на СДС. Политиката си е политика, но и COVID-19 все още си е тук и здравната криза остава и трябва да има здрави решения. Темата ще коментираме с професор Тодор Кантарджиев и професор Георги Момеков. Погледи към туризма, решения ли са вакцинационните паспорти за по-успешен сезон и нарушават ли права? Коментара ще е на адвоката по медицинско право Мария Петрова и Румен Драганов. Извън на злободневието с поглед на почет и преклон към една изключителна личност в нашата история. Георги Стойков Раковски, за идеолога, за човека Раковски ще говорим с историка професор Пламен Митев. Така ще отбележим и 200 години от рождението на Раковски. И това не е всичко, но останете с нас в следващите 3 часа, за да сте наистина добре информирани и да започнете деня си с усмивка. Искаме днес да чуем вашето мнение в нашата Facebook страница. Питаме ви, одобрявате ли откриването на първото заседание на новия парламент в старата сграда на Народното събрание? Румен Йовчев сега вече готов и с акцентите в новините днес. Добро утро! Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Броят на оздравелите е поне приблизително 1000 на фона на новозаразените. Въпреки това процентът остава висок, близо 18% са положителните проби. Земетресение в покрайбрежието на Турция в Егейско море, което е усетено и в Гърция. Напрежението между НАТО и Русия остава. Подробностите след малко в новините. Благодаря ти, а какво ще видим в спорта, Иво? Ами за разлика от това земетресение, което имаше в така, където анонсира Румен, в Париж нямаше земетресение или поне не се стигна до такъв трус, за да може Байер Мюнхен да се класира в следващата фаза. Да, ПСЖ е на полуфинал в Шампионската лига, въпреки че загуби реванша с Байер Мюнхен, но ще се бори за трофея. Така, на практика европейският клубен шампион е детрониран. Байер Мюнхен няма да може да защити своя трофей. Но пък трябва да погледнем и към българското първенство, защото Арда ще играе за първи път в историята си на финал в турнира за Купата на България, а Николай Киров, техният треньор, за трети път в последните 4 години ще се бори за трофея. Какво повече може да искаме? Изненадата е факт, да. Добре, Иво, благодаря ти. А какво ще бъде времето днес, ще ни каже сега Павлета Терзийска. Добро утро. Добро утро. Предупреждение от първа степен. Жълт код за валежи, грамотевични бури, условия за градушки. Това са акцентите в прогнозата днес. Освен това, с северозападен вятър ще нахлува и студен въздух, така че днес определено по-хладно време в сравнение с вчера, но подробностите веднага след новините. А и малко повече за прогнозата за време в минутите преди 6.30. Благодаря ви, че днес избрахте от нас да научите важното по света и у нас. Започваме. Как се справяме с третата вълна на COVID? Кои са ефективните мерки срещу разпространението на вируса и още за имунитета и защитата от вируса? Отговорите от професор Тодор Кантарджиев. Политически сметки и ходове след вота. Между промените, приемствеността и мандата за съставяне на правителство. Анализът на СДС. Гост Румен Христов. Между стария и новия парламент. За очакванията и старта на новото народно събрание. Ще улеснят или ще ограничат пътуванията зелените вакцинационни паспорти, дискусия в студиото и как се подготвя туристическият бранш за сезона. Жестоко нападение над дете. Питбул оставен без контрол на хапа 4-годишно дете в София. Ще има ли последствия за безотговорния стопанин? Наживо от котел. Как в родния град на Раковски отбелязват 200 години от рождението му? И още за живота и делото на революционера от професор Пламен Митев.
отново, Хриси, към теб с поглед към събитията от вчерашния ден и, разбира се, анкетата днес, предаването. И събитията от вчерашния ден, и анкетата, и всичко, което ще проследим в днешното предаване, свързано с политика или почти всичко. Няма как да не е така, след като вече знаем и датата на първото заседание на Народното събрание. Питаме ви днес на нашата Facebook страница. Одобрявате ли откриването на първото заседание на новия парламент в старата сграда на Народното събрание? Знаете как да гласувате с да и с не. Това беше решено вчера, знаете, от представители на различните политически партии. Един от аргументите на искащите това е Народното събрание да се събере под надслова Съединението прави силата, но дали от тук нататък там ще заседават народните представители, все още не е ясно, или просто това ще остане за първото заседание, предстои да видим. Така или иначе, първото заседание на новоизбраното 45-то Народно събрание ще е утре от 9 часа. БНТ ще е с специална програма, ще започне в нашото студио в 8:30. Заедно с Аполи Златарева очаквайте всичко важно, което ще се случи в утрешния ден. Но сега ретроспекцията от вчера. Президентът Румен Радев подписа указ за свикването на Народното събрание. След свикването на парламента, според Конституцията, след консултации с парламентарните групи, президентът възлага на кандидат за министър-председател, посочен от най-голямата по численост парламентарна група, тази на ГЕРБ, да състави правителство. Настояването тържественото заседание да се проведе в старата сграда на Народното събрание на втората политическа сила Има такъв народ. Освен това, искат след това народните представители да продължат работата си в сградата с девиза Съединението прави силата. Ние смятаме, че Народното събрание трябва да се бъде сградата на истинското Народно събрание, а не в партийния комунистически дом. Стана ли дума за избора на председател на парламента? Не. Вие имате ваша кандидатура, която одобряват за сега. Когато първо ние не сме обявили коя е нашата кандидатура, явно знаете повече от мене. Явно знаете повече от мен, щом знаете от мен, коментирайте, аз няма какво да кажа. Как ви, господин Трифонов, добре ли е? Да, добре, възстановява се. От БСП са съгласни първото заседание да е в старата сграда, но те първо ще обсъждат дали депутатите да работят там и в бъдеще. След срещата не пожелаха да коментират кои ще са техните предложения за заместник-председател на парламента. Първо трябва да се закълнем като народни представители и тогава може да правим всякакви други предложения. На кого сте се спряли като партийна формация за ваш заместник? Тези въпроси в четвъртък ще разберете. Сега отиваме на парламента. Група. Не, отиваме на парламентарна група, където ще обсъдим този въпрос. Малко по-късно стана ясно, че все пак Вигенин отново ще е заместник-председател от групата на БСП, а Корнелия Нинова ще е председател на групата им. От ДПС бяха лаконични в коментара си за сградата и зам-председател. Взе се решение толкова. А вие одобрявате ли го? Да, ние гласувахме за. А имате ли вече заместник-председател за Народното събрание? Не. От Демократична България твърдят, че са взели само организационни решения за първото заседание. Всичко ще бъде организирано адекватно, така че 45-то Народно събрание да започне да работи възможно най-скоро, в първия ден, с уточнен дневен ред, така че на 15-ти ще видите. Според Изправи се мутри вън, няма пречка за провеждане на заседание в старата сграда, в която техниката е извадена. Ще ли да гласуват с ръка? ГЕРБ загубиха първото гласуване. Първото заседание ще бъде в сградата на Народното събрание с надпис Съединението прави силата. Това е знак. От ГЕРБ не коментираха след срещата. По-късно в предаването още от деня вицепремиерът Дончев беше лаконичен. Вероятно символно има значение. Едната сграда е историческа, другата е доста по-практична. Майя Манолова казва, ето това е първата загуба на ГЕРБ. Ние вероятно ще победим и заседанието ще бъде в тази сграда. С грандиозната политическа победа. Надяваме се в парламентарната си дейност да има и други идеи. Неизвестните до 15 април остават. Лидера на СДС Румен Христов поиска движение България на гражданите да бъде изключено от Европейската народна партия, защото се е присъединил към коалицията Изправи се мутри вън на Майя Манолова. По думите на председателя на ДБГ Димитър Делчев пред БНТ, това е опит партията му да бъде натисната да подкрепи кабинет на ГЕРБ, за да бъде избегнато служебно правителство. Според него именно ГЕРБ и СДС имат проблем с евроатлантическите и демократични ценности. България на гражданите беше една от трите партии, които дадоха регистрацията си на коалицията на Манолова за изборите. А лидера на СДС Румен Христов ще бъде мой гост днес в предаването. Ще обсъдим тази тема, както и плановете от тук нататък за съставане на правителство и работата на новия парламент, разбира се.
Политическата криза и евентуални нови избори са най-лошия сценарий за българската икономика, твърдят работодатели, анализатори и експерти. Според тях, най-важната задача пред бъдещото правителство е представена в Брюксел на преработения план за възстановяване и устойчивост с ресурс от 12 милиарда лева. Вицепремиерът Томислав Дончев заяви за по света и у нас, че вече е договорен по-гъвкав срок с Европейската комисия, за да може новото правителство да прецени дали ще прави промени по плана, преди да го внесе. Още от Николай Минков. Близо 1 милиард лева българските фирми ще могат да ползват директно от плана за възстановяване и устойчивост. До края на април преработения му вариант трябва да бъде внесен в Брюксел. Ако това не се случи, наистина ще има огромно забавяне по получаването на тези средства, което ще бави и българската икономика и възстановяването от кризата. Преминаването към зелена енергия заема водещо място в плана за възстановяване с заложен ресурс от близо 2 милиарда лева. Спешно изготвяне на нова енергийна стратегия за преминаване от въглишна електроенергия към зелена е най-важната задача пред новото правителство, твърдят експерти от бранша. Ние трябва да знаем ние как ще посрещаме понятието чиста енергия и зелена сделка. Половината енергия, която харчим всичките, е произведена от въглища. Основната част, която трябва да предприеме държавата, да вземе решение ясно как утре да започне да строи ядрена централа, която да е 100% държавна. Икономистите също са обезпокоени от политическа нестабилност и блокиране на плана за възстановяване за неопределено време. С тази политическа ситуация, с това забавяне, което неминуемо ще се случи, за съжаление отново ще сме на опашката по това да действаме проактивно. И ще се озовем в ситуация, в която другите страни вече ще са започнали да работят по този план. Та ние тогава ще започнем те първа да се събуждаме. Изправени сме в момента пред политическа криза, мога да кажа спокойно, в която ще рефлектира и върху административния апарат, който пък всъщност оперираше с тези програми. Вицепремиерът Томислав Дончев обясни за по света у нас, че заради изборите е договорена отсрочка в крайната дата за представянето на плана, който е готов на 97%. Вече сме провели разговори с Европейската комисия, експертите там са в състояние да проявят известна гъвкавост и да се съобразят с волята на новото правителство, ако то иска да преработва плана или да пише нов план. Редно е тези, които ще сформират правителство, да имат шанс да изразят волята си или изпращайки плана, така както е разработен последните 8 месеца, или преработвайки го. Дончев обаче предупреди, че всяка промяна ще води до забавяне. Някои от процедурите, свързани с подготовката, говоря за отделни процедури, отнемат месец, два или три. И всички, които имат амбиции в тази посока, нека знаят, че този процес по дефиниция не е особено бърз и няма как да бъде бърз. Освен това всичко, всяка стъпка, периодично се съгласува с Европейската комисия. Пред БНР председателят на Европейската комисия Валдис Домбровскис потвърди, че 30 април е само индикативен краен срок и България няма да изгуби нищо, ако не го спази. Той обаче обясни, че колкото по-бързо бъде представен плана, толкова по-бързо Брюксел ще одобри парите за страната ни. И поглед към темата COVID-19. Все още няма категорично решение как ще се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. Според доцент Михаил Околийски от представителството на СЗО в България е задължително поставянето на втора доза от ваксината и то от същата, с която е била първата игла. Това той заяви в нашото студио вчера и потвърди, че само така човек ще има пълна защита. Два варианта за бъдещето на AstraZeneca обсъждат у нас. Всички хора, които искат да си поставят втора доза, да го направят, тъй като от медицинска гледна точка тя е ефикасна, препоръча здравният министър. А за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас да бъде заменена. Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Това, което направиха държавите, много пъти съм го казал и пред вас, големи европейски държави взеха такова решение. Нашите експерти в момента продължават да мислят по въпроса и до края на седмицата очаквам експертно становище как да процедираме. Ще се доверя изцяло на волята на експертите. Смесването на различни видове ваксини е напълно недопустимо, смятат от Световната здравна организация. Към момента няма клинични доказателства, че това ще предпази човек ефективно. Цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. Това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България за нас е неразбираемо.
Според професор Мариана Мурджева, дори AstraZeneca да бъде изтеглена, няма да останат неимунизирани хората с първа игла. По думите и вариант е втората доза да бъде РНК ваксина. Един от механизмите, който обяснява тромбозите, е свързан точно с този аденовирус на шимпанзе, за който се счита, че може да агрегира тромбоцитите и да предизвиква тромбозата с последващата тромбоцитопения, намаление на тромбоцитния брой в кръвта. Така че може би една друга платформа, каквато се явяват информационните РНК ваксини, би била добра стратегия за имунизация с втората игла. Според професор Мурджева, вероятно до края на годината да имаме изграден колективен имунитет, но при условие, че вакцинационният процес върви добре, има налични ваксини и добра организация. И ако при AstraZeneca интересът намалява, то позвъняванията за РНК ваксини към личните лекари не спират. Всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се вакцинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се вакцинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Въпреки всичко обаче, доктор Николова, има и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Според нея, имунизациите трябва да се правят от хора, които познават пациентите си, а именно от личните лекари. Трябва да се промени начина на финансиране на по-малките специализирани болници у нас, за това за пореден път сигнализират от белодробната болница в Русе. Те получават еднакво финансиране всеки месец, въпреки че натоварването им в определени месеци на годината, сравнение с други, е по-голямо и трупат неразплатени сметки. Друг проблем е заплащането на пътеките за лечението на пациентите с COVID, които заради осложнения се прехвърлят в отделенията по реанимация. От лятото на миналата година до сега в белодробната болница в Русе са лекувани над 900 пациенти с коронавирус. Заедно с тях медицинска грижа получават и болни с туберкулоза, пневмонии и други белодробни заболявания, които се изострят през есенно-зимния период. Медиците не се оплакват от многото работа, а от неправилното финансиране, което е едно и също за всеки месец. Нашата сума е 170 000 лева всеки месец. И скараме се в едни постоянни неразбори. Тази сума, която е остава като неполучена, има някакъв хипотетичен вариант лятото, когато ще изкараме под 170, да почне на части да си я получава. Но тези пари реално те са нужни сега. И през април болничните легла продължават да са на 100% заети, което означава, че и този месец белодробната болница ще работи на загуба. Според мен за тия малко наброй болници може спокойно да бъде адаптиран лимита месечния към нуждата съответно по месеци, защото този разговор вече 6-та година го водим с различни състави на здравната каса, с различни хора от Министерството. Всички разбират, че е безсмислено да имаме еднакъв лимит през цялата година, но нищо не се променя. Друг проблем за COVID-отделенията без реанимация е, че не им се плащат клиничните пътеки, когато лекувания при тях болен заради осложнение бъде прехвърлен в друго лечебно заведение. И ако до сега преместването на пациентите не е било проблем, защото са били най-много 1-2 на месец, сега с COVID-пандемията ситуацията се е променила. Пациента, независимо колко дни е изкарал при нас, дали 3, 4, 1 или 14 или 20, той отива там и всички възможности да отчетем тази пътека отпадат. Пътеката се анулира без заплащане. За всички пациенти от 1 юли до сега, без месец април, сумата, която сме изгубили по този начин е 80 000 лева. Тоест за 80 000 лева ние сме лекували много тежки пациенти. Това за нас е много голям проблем, защото с следващите 2-3 месеца сумата ще стане съизмерима с едномесечния ни приход. Въпреки финансовите затруднения, лекарите тук не правят компромиси с лечението на пациентите. Успели са да заделят средства, за да осигурят още кислород за заразените с COVID. Имахме проблеми, сменихме танка за кислород с по-голям, но в един момент, тъй като при нас поне 90% от болните, които лежат, са на кислород. Те за това са тук. И от 88 легла вече достъп до кислород имат 65 от тях.
И поглед към националната статистика. През миналата година има увеличение на смъртността във всички области. Най-голяма е във Видин, а най-малка в Бургас. При мъжете е по-висока, отколкото при жените, показват данните на НСИ. 16652 души повече са починали през миналата година спрямо предходната. Общо броят им за 2020 е 124735, а коефициентът на общата смъртност е 18%. Близо 200 000 души са се преместили да живеят на друго място миналата година, сочат данните. Половината от тях са се преселили от големия град на село и една от основните причини за това е пандемията. В следващия репортаж ще ви срещнат със семейство от селата край София и Пловдив, които не само са се преместили на село, но са изнесли и бизнеса си там. За малко повече от година населението на община Родопи се е увеличило с 2700 души. Повечето идват от големия град и предпочитат живота в къща на село. Не случайно за миналата година тук са издадени над 700 разрешения за строеж. От началото на пандемията семейство Куликови са се преместили от София на вилата си в пловдивското село Белащица и повече не желаят да се върнат в големия град. Тук работят онлайн и планират да се регистрират в селото, за да може детето им да посещава детската градина. Миналата година при локдауна март месец, София в апартамента, както се сещате, не е най-удобното място, с малко дете сме. Искам детето да си почне нормална детска градина. В София няма места и няма шанс да се случи скоро. Гледаме домати, краставици и си движим съответно и нашите неща. В началото, може би, ни липсваше малко тази шумотевица и суматоха, но в момента не искаме и така и да чуем за голям град. Подобна е ситуацията и в община Елин Пелин, където все повече столичани купуват имоти. В Софийското село Лесново за последната година над 60 семейства са закупили терен за строеж или къща. Повечето семейства строят нови къщи. Има много малко съд, тя е където са ремонтирани и се живее в тях. Повечето от преселилите се семейства не само живеят на село, но тук са изнесли и бизнеса си. Такъв е случаят с стоматолога Димо Димов от село Гара Елин Пелин. Даже мислим да разширяваме, тъй като работа не е толкова много, че не може да смогнем да вземем още колеги, които предпочитат този вариант на живот и работа. Село? Да. Новата ни колежка, например, е българка от Македония, която, премествайки се тук, и хареса и зачерта варианта София директно, намери си къща под найем и си живее тук. По данни на НСИ, половината от преселилите се у нас семейства са напуснали града, за да живеят на село. От село в град са се преместили едва 15%. Авиокомпаниите ще могат да проверят зелените вакцинационни паспорти при чекиране, преди пътниците да се качат в самолета. Това каза вчера еврокомисаря по правосъдие Дидие Рейнсър по време на дебат с евродепутати. За да станат факт до лятото, сертификатите ще трябва да бъдат гласувани в Европарламента и одобрени от държавите членки. България е една от 13-те страни от Европейския съюз, които изразяват подкрепата си за въвеждане на вакцинационните паспорти. Очаква се те да улеснят летния туристически сезон. Зелените сертификати ще съдържат информация за поставена ваксина, за наличието на антитела или за отрицателен COVID-тест. Очаква се да действат, докато Световната здравна организация обяви пандемията за приключила. Евродепутатите повдигнаха въпроси, свързани с защитата на медицинските и личните данни, които документите ще съдържат. За сега няма и отговор на въпроса колко трае имунитетът след вакцинация. На тази тема малко по-късно в предаването ще коментираме тук в студиото с Румен Драганов и с адвоката по медицинско право Мария Петрова, така че може да задавате вашите въпроси към тях. Всичко свързано с вакцинационните паспорти, PCR тестовете, каквото ви интересува по тази тема и чисто юридически и за новия летен сезон. И като казах летен сезон, за сега той изглежда доста далеч, още повече, че навън температурите по нищо не ни напомня, че все пак идва по-топло време. Здравей, казвам отново на Павлета Терезийска. Да, добро утро. Даже температурите са по-низки от обичайните за този период на април. Днес по-скоро ще бъдат такива. Но да се върнем към така акцента, който е в прогнозата, а именно, че днес ще продължи да вали. Кота жълто за проливни валежи, придружени на места от силни гръмотевични бури, е обявен в много райони от страната. Не е изключено на места днес да паднат и градушки. Ще бъде и ветровито. Очаква се много силен северозападен вятър с пориви до около 80-90 км в час и то в областите Видин, Враца, Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Пазарджик и Пловдив.
А да коментираме и валежите, вече като количество, защото можем. От вчера, когато започнаха валежите сутринта, до момента най-много дъжд е паднал в Сливен. Извинявайте, в Драгоман 14 литра на квадратен метър, в Сливен 11 литра, а в София 9 литра. И тази сутрин вали, да кажем, продължава, даже на места доста поройно, така че не забравяйте чадъра днес със сигурност. Да, точно така, задължително чадър. Сега, добри новини по отношение на, ако се намирате в северозападните райони, съвсем скоро там ще спре да вали, а облачността ще започне да се разкъсва и намалява. Но не можем да кажем същото за източна и южна България, където днес през деня валежите ще са по-интензивни, придружени от гръмотевици. А вятърът вече започна да се ориентира от северозапад, с него нахлува по-студен въздух. И както вече споменах няколко пъти от сутринта, днес трябва да се подготвим и за по-хладно сравнение с вчера време. Максималните температури ще бъдат едва между 11 и 16 градуса в крайните югозападни райони до 17. Така че това са едни температури след обед, които ще бъдат доста близки до сутрешните, почти реално без дневен ход, защото към момента температурите в страната варират между 5 и 10 градуса. 11 имаме в Русе и Свищов към 6 часа тази сутрин. Като цяло преобладаващите в страната са 8-9 градуса. Ами да погледнем, ако искаш, и към морето, въпреки че ще си говорим за летен туристически сезон. За предаването, но е доста рано там още. Може би трябва да се подготвят все пак. Така, тъй като вчера там валежите започнаха най-късно, сега ви показвам какво сподели на Facebook страницата на Денят започва Ванка Донев, а именно каква беше сутринта, утрото в Варна. Виждаме безоблачно небе, един красив изгрев, определено, да. над морето. Продължава да ни вдъхновява с такива снимки. Да. Наистина красиво. Благодарим за всичко, което той ни изпраща и споделя с нас. Днес обаче обстановката по Черноморието ще бъде доста по-различна. Там също ще има валежи, които по-късно през деня по северното, а до полунощ и по южното крайбрежие ще спрат. Ще има и гръмотевици. Максимални температури днес между 12 и 15 градуси. Понеже показахме Варна, хайде сега да видим и в Бургас, но там съм подготвила залез от тези дни. Добре. Така, Иван Петров е публикувал в Facebook групата Времето в България. Ето този, както той го е нарекал, огнен бургаски залез. Да, ами такъв си е, определено. Имаше едно поверие, сега не знам дали сте го чували и вие, уважаеми зрители, че колкото по-червени са облаци, толкова по-ветровито ще бъде времето на следващия ден. Вярно ли? Ще има ли вятър сега? Да, това е според народната метеорология. Това определено съществува като така, прогноза. Да, да. И дъжд у нас, но сега отиваме към Турция, където ще видим кадри от много сняг в град Кайсери, в централната част на Турция. Градът е разположен на надморска височина около 1000 метра, а в близост до него, на 30 км от центъра, се намира един от най-известните ски курорти в Турция. Така че по-планинска, очевидно част в близост, където е нормално да има валежи от сняг, но ето сега в средата, реално на месец април, виждаме и в Турция отново цъфнали дървета, покрити с сняг. Абсолютният контраст на пролета. Пролетен сняг. Пролетен сняг, да, доста го споменаваме по този начин снега тази година. Сега, на следващите кадри ще видим и как се разчиства покрит с сняг път след обилен снеговалеж. Отново в Турция, но в турската източна провинция Муш. В началото на годината в някои райони на провинцията дебелината на снежната покривка достигна внушителните 5 метра. Така че... Наистина просто. Ето за какво количество сняг и... Добре. Сега, ако се разтопи, когато се разтопи по-скоро, не знам как ще стоят нещата, но очевидно е в някаква планинска, поне така виждам местност. Да, така, определено че планинска нормално. Част, но да. Количеството сняг е определено. Да, внушително. Да. А сега от снега, хайде още един контраст. Отиваме в Обединените арабски емирства, където ще видим какво се случва по пътищата след пясъчна буря. Но там като цяло има доста навявания на пясък обикновено. Не бива да забравяме, че пясъчните бури са нещо обичайно в пустинните райони, но могат да доведат и до пътни инциденти, не само заради пясъка по асфалта, но и заради силно намалената видимост. Пясъчните бури могат да продължат с дни, а както и друг път сме коментирали, тези бури са в резултат на нагряването на земната повърхност през деня и обикновено затихват след залез.
Интересна и хубава магистрала се имат в Обединените арабски емирства, определено. Но и вероятно трудно се шофира по такива пътища с пясък. Така, и сега показваме как денят се превърна в нощ в Сейнт Луси на остров Барбадос заради плътен облак от вулканична пепел, който достигна острова след изригване на вулкана Ла Суфриер на Сейнт Винсент, разположен на 100 мили западно от Барбадос. А сега ето тук сателитната снимка, може да видите и как именно сателита улавя облакът с вулканични частици над южната част от островната група Малки Антили, разположени в Атлантическия океан. Вулкан е най-високият връх на остров Сейнт Винсент и има 5 регистрирани изригвания от 1718 година насам. В резултат на активизирането му тези дни 16 000 жители в района са евакуирани. Не мога да повярвам, че това е ден наистина абсолютна... Абсолютно непрогледен мрак. Непрогледен мрак. Благодаря ти и за обобщението с температурите навън и с това, което ни показват социалните мрежи. Като казах социалните мрежи, те първо предстои още да ви покажем с Румен Йовчев. Сега кратко прекъсване за реклама и спортните новини. Как се справяме с третата вълна на COVID? Кои са ефективните мерки срещу разпространението на вируса и още за имунитета и защитата от вируса? Отговорите от професор Тодор Кантарджиев. Политически сметки и ходове след вота. Между промените, приемствеността и мандата за съставяне на правителство. Анализът на СДС. Гост Румен Христов. Между стария и новия парламент за очакванията и старта на новото народно събрание. Ще улеснят или ще ограничат пътуванията зелените вакцинационни паспорти, дискусия в студиото и как се подготвя туристическият бранш за сезона. Жестоко нападение над дете. Питбул оставен без контрол на хапа 4 годишно дете в София. Ще има ли последствия за безотговорния стопанин? Наживо от котел. Как в родния град на Раковски отбелязват 200 години от рождението му. И още за живота и делото на революционера от професор Пламен Митев. Здравейте, уважаеми зрители! По традиция сега с Румен ще маркираме някои от важните неща, които видяхме вчера в социалните мрежи, в някои от най-популярните групи, които ви направиха впечатление. Но първо с нашата анкета предлагам да започнем. Днес ви питаме, одобрявате ли откриването на първото заседание на новия парламент в старата сграда на Народното събрание? Нека да видим как върви гласуването до момента. Но парламент, стара сграда? Да, точно така. Одобрявате ли? Повечето казват да. Няма лошо там да бъде открито Народното събрание. Само да кажем, че се водят дебати дали пък изобщо там да не си се върнат депутатите. Въпреки, че изкараха много малко време в новата сграда, бяха дадени много пари, за да бъде тя ремонтирана. Това ще вметна. Да, жалко все пак толкова пари бяха наляти в другата сграда, но явно ще се дискутира доста този въпрос. Имам такова усещане за нова стара сграда. Така, ето да прочнем малко от коментарите. До момента Христина Костова, лош знак, безсмислен повод за конфронтация, съединението, многоточие прави силата, знаем, да, но е парадокс в тази ситуация на омраза и противопоставяне. Соня Стефанова, старата сграда е мястото на парламента. Геннадий Христов, сградата е без значение. Важното е какво ще се свърши в нея и да не забравят разпоредбите на рези, маски и дистанция. Абсолютно съм съгласен с Геннадий Христов. Това е поста, който подкрепям. И последно да видим на Христо Тодоров. Няма значение къде ще бъде откриването, както и заседанията. Какво ще бъде свършено от народните представители? Присъединяваме се. Продължайте да ни пишете, уважаеми зрители. Малко по-късно отново ще погледнем към мненията ви на този въпрос. Темата ще обсъждаме по-късно в предаването, разбира се. Юлия Наева, нашата любима Юлия, е в заслужена почивка. Само че то новинара си е новинар навсякъде и по всяко той време. Той не спи, да. И продължава да изпраща различни сигнали и информации. Всеки момент ще ви покажем снимките, които тя ни изпрати от Русе. Местността Текето. Дано да е така, Юлия, извинявай. Да, така, край Русе в Бокуци. Място е предпочитано за разходки и е посещавано от много местни хора, както и от туристи. Тъжното обаче е, че някои недобросъвестни
посетители схвърлят боклуците си на земята или във водата. Не ми хапнали се, да. Не ми да, кошовете за отпадък са буквално на няколко крачки, пише. Тя е пореден пример за това как замърсяваме околната среда. Иначе красиво. Да, виждате се такива от тези пластмасовите кутии, хапнали се хората и след това са решили, че какво си правят труда да ходят до кошото за боклук? То голям труд, голямо чудо, както да. Казваме. А виждаме, че има. Има, това, предостатъчно. Това са пак снимките на Юлия. Юлия, да. Но предостатъчно тя го е показала, но виждаме, че на някой дори това усилие му е коствало много очевидно. Нека да продължим с още подобни сюжети, може би. Сега Габриела Гаврилова ще подреди останалите социални мрежи, които ни направиха впечатление, но те пак са за нередности. Дали с паркиране, дали с изпреварване, дали с боклуци. Всеки ден коментираме едно и също. На мен ми се иска някой ден просто да говорим с някакъв хубави неща, да показвам само хубави неща, но това е положението. Е, търсим и хубавите неща, така че... Да. Дори днес съм приготвил нещо от Видяново в София, което би трябвало, нали, така да ни накара да се усмихнем. Добре, не може само негативното да... Хайде да видим, това е в Винароно... Това е село Винарово, да. Според мен печатна грешка на... само не си спомням публикацията на кой беше. Севдалина Иванова. Точно така. Стара Загора. Отново така проверихме повечето групи, забелязано в България, така по градове. Да. Отново виждаме нерегламентирано сметище с строителни отпадъци. Сега, тук виждаме пост на Мими Трифонова. Всъщност, да. Трифонова, най-вероятно. Трифонова, така, да. Се е написала, да. Тя казва, че търсила такива колове. Нали, да си ги вземе. Да. Те са много удобни за овощни градинки, за такива неща, но в случая виждаме така, макар и прибрано, нали, вижда се, че боклуците са прибрани. Складирани така. Складирани, да. Дано да са приготвени да бъдат изнесени. Да, не да стоят така. Дано, ако е така, молим госпожа Иванова, ако наистина бъде почистено и сега, като обръщаме внимание, виждаме, че абсолютно в среднищото в поляната е изхвърлено всичко, да публикува снимки и да видим наистина. Пък някой дали се е погрижил. Някак си така на фона на природата наистина много така се набива на очи. Има призиви по този пост, така кметицата да обърне внимание на това сметище и така. Да, надо ми да обърне внимание, има някой да не го изхвърля. Групата Забелязано в Пловдив, нека да видим това видео. Така. Да обърнем внимание на... Светва. Че сме в лява лента и продължаваме на... Обаче, да, сега. Той търпи критика, че спира малко по-рано. Пловдив на това му казват мръсно зелено. Аха. И минаха няколко автомобила в последната минута. Сега човека, как мисля, че Венцислав Антонов е гражданин, на който е публикувал това видео, търпи доста хейт за това, че, нали, бил го публикувал в много групи през деня. Костадин Христев пише, ама ще стигнат една минута по-рано, което наистина не им прави чест на червено да минават. Но пак ти казвам, в Пловдив на такова минаване му казват мръсно зелено. На почти червено съм чувала и че светло розово и всякакви такива неща. Ами то си е светофара, си е светофар, вие си го тълковете както искате, за да не стане ето това. Да. Константин Х. Точка, вижте. Пак в тази група, да, Георги Димитров пише много ясно, че ще мине 2 тона джип с 50-60 км в час. Знаеш ли как се спира? Другите от лево и десно ги пускат. След 3-4 секунди стига мрънка. Но в интерес на истината той търпи критики, въпросният гражданин, че спира даже една идея по-рано и самия той прави, има предпоставка да направи пътно-транспортно происшествие. Но много ви моля, не минавайте така на така нареченото мръсно зелено, защото тук вече буквално си светва червено, когато минават два автомобила и може да се случи най-лошото. Да, така е. С това предупреждение ти предлагам и да приключим обзора на социалните мрежи. В крайна сметка, особено днес, както каза и Павлета, продължават в сутрешните часове и дъждовете. Бъдете внимателни, съсредоточени на пътя, защото на много места продължава да вали. Той време се изпира трудно. Да, точно така. Нерегламентирани сметища са се образували на няколко места в кюстендилското село Соволяно. Големи количества отпадъци има струпани в центъра на селото, а тревните пространства край кметството и читалището са пълни с торбички, чаши и бутилки от напитки. Мръсотията и безпорядъка правят впечатление дори на децата, които направили клип и го качили в социалните мрежи. Вижте. Буклук. Накъдето и да се обърнеш, само буклук. Бате, само буклук. Бате, не може само буклук да има.
Така 7-годишно дете изразява възмущението си от безотговорното поведение на хората, заради които районът край магазина в Соволено е заприличал на бунище. Само за около 2 седмици друго нерегламентирано сметище се е образувало в центъра на селото, точно зад сградата на кметството. Местни казват, че хора изхвърлят отпадъците си безразборно, където им е удобно, от години. Ей, пият кафе, фърлят, иде. Има кошче да са турили хората, но те никой. Хората не слагат в тех, а слагат до тех. Мине куча или нещо друго, разнесе и е страшно. А това нещо означава, ние сме сега у некоя пандемия, следващия момент, че сме сигурно нещо по-страшно. Защото това не е нормално. Акции по почистване на отпадъците в селото се правят периодично, но резултат няма. Даже имаше табели, тук не е сметище, но хората са такива. При всеки един контейнер и един бобър се създава не сметище, защото българин е свикнал, но оставя буклука пред контейнера, но не и вътре. Само днес, къде бях вчера изчистил 5 контейнера, с този контекст само сметище. Кметът казва, че не вижда решение на проблема, а единственото, което може да направи, е да състави акт на нарушителите. Но за състави сак пред българа пак е тежко, трябва да има 3 свидетели. Като долу да пишем и всеки бяга, защото той му бил приятел, този му бил роднина и не може. Но докато не преминаме към заплащане на сметта на извозен килограм, българа няма да се оправи. Общинската фирма в Кюстендил извозва контейнерите с отпадъци, а от кметството в Соволено нямат финансова възможност да назначат на щат човек, който да се грижи ежедневно за чистотата в селото. Въпреки че община Благоевград работи всекидневно за справянето с проблема с бездомните кучета, десетки животни отново са по улиците на града. Жителите в областния град са притеснени, че често животните стават агресивни и нападат хора. Почти на всяка улица в града могат да се видят разхождащи се бездомни кучета. Имаше случай преди около 2 седмици, малко детенце, което беше 4-ти клас, мисля. Подгониха го кучетата, най-напред беше едно, настървено, след това още 2-3, то тръгна в тая посока нататъка. Разплака се детето, взех отношение, изкочих от таксито през оградата и в крайна сметка беше с голям муплах. Честно да ви кажа, имам сина 12 години, винаги когато се движи по главната улица и ситуации, в които аз не съм с него, внимавай кучетата. Внимавай кучетата. Експерти смятат, че животните са станали по-агресивни заради липса на храна, след като по време на пандемията заведенията за хранене затвориха. От община Благоевград казаха, че всекидневно работят по сигнали и прибират бездомни животни. Броят им обаче е изключително голям, а в общинския приют няма място за всички. Нашия приют е единствения в Югозападна България, т.е. Благоевградския окръг. Т.е. виждате какъв е капацитета. Капацитета е малък. Община Благоевград в момента има политика да се прави нов приют с много повече места, но имаме проблем, че ни изхвърлят много кучета в града, просто от други общини. И какво предприемаме? Работим. Веднага в момента, в който се освободи една клетка, се взема от друго животно. Само през последния месец от общинския приют в града са осиновени над 40 кучета. А мога да ви кажа, че последните 2 години има много добра култура. Много хора идват тук при нас, оглеждат животните, след това в семействата си се консултират, идват семейно, взимат кучета, осиновяват ги, защото те взимат обработено куче. Кастрирано, вакцинирано, безпаразитено. Миналата година бяха общо 67, а сега до момента имаме 140 животни осиновени от приюта Благоевград. Експерти обясниха, че проблемът с овладяването на популацията се дължи на факта, че много от фирмите в града взимат бездомни животни, които да пазят сградите. Много често обаче те не се кастрират и кучетата постоянно се размножават. Как се справяме с третата вълна на COVID? Кои са ефективните мерки срещу разпространението на вируса и още за имунитета и защитата от вируса? Отговорите от професор Тодор Кантарджиев. Политически сметки и ходове след вота. Между промените, приемствеността и мандата за съставяне на правителство. Анализът на СДС. Гост Румен Христов. Между стария и новия парламент. За очакванията и старта на новото народно събрание.
ще улеснят или ще ограничат пътуванията зелените вакцинационни паспорти, дискусия в студиото и как се подготвя туристическият бранш за сезона. Жестоко нападение над дете. Питбул, оставен без контрол, нахапа 4-годишно дете в София. Ще има ли последствия за безотговорния стопанин? Наживо от котел. Как в родния град на Раковски отбелязват 200 години от рождението му. И още за живота и делото на революционера от професор Пламен Митев. Отново ви казваме, уважаеми зрители, благодаря ви, че сте в нашата компания. След малко ще говорим за COVID-19, от гледна точка и на вакцинирането и на разпространението на вируса. Мой гост вече в студиото е професор Георги Момеков, но преди това отново ще погледнем към нашата Facebook страница. Там, впрочем, очакваме вашите въпроси към професор Момеков, ако имате такива. А сега да видим и отговорите, които давате на въпроса на деня. Одобрявате ли откриването на първото заседание на новия парламент в старата сграда на Народното събрание? Да видим и гласовете ви. До момента повечето от вас одобряват това първо заседание, по-скоро тържествено, да бъде в старата сграда на парламента. Дали всички заседания от тук нататък също ще се преместят там, все още предстои да разберем. Ето и част от коментарите ви. Радостина Попова, възмутена съм от подобна тема, изобщо да се коментира. Ремонтира се една модерна, прекрасна сграда, в която да има място за техника и за журналисти. Има специално обособена зала. Изглежда на екипа ви, не му харесва нищо европейско и ново, щом е ремонтирано от ГЕРБ. Напротив, нямаме и не сме изразявали подобно мнение. Питаме ви за вашето. А това дали журналистите са доволни или не от парламента, очевидно е последното нещо, което и при това е вълнувало. Така че тук говорим за съвсем различен дебат за тази тема. Другите коментари са насочени в посока на това, че в крайна сметка, която и да е сградата, трябва да бъде изпълнена с съдържание. Нещо, към което вече аз мога да се присъединя като призив. Както ви казах обаче, парламентарната тема с поглед и към утрешното първо заседание на новия парламент ще коментираме малко по-късно в предаването. А сега всичко важно за COVID-19, както вече ви казах. Тук е професор Георги Момеков, председател на Българското научно дружество по фармация. Добро утро! Добро утро! Има ли отлив от желащи да се вакцинират? Само преди около месец, може би, с вас тук коментирахме, че има твърде много пък желащи. Чак беше леко изненадващо. А сега какво наблюдаваме? Сега нямам статистически данни, но виждаме, че аз мисля, че има хора, които желаят да се вакцинират, но като че ли доста от тях не желаят да се вакцинират с една от вакцините. И изчакват. И изчакват. Всичко това на търговска война ли прилича? Не, не. Не бих използвал такъв термин. Просто ние живееме в Европа и в Европа се проследяват, как да кажа, данните за безопасност. Тези ваксини бяха разрешени под условие, т.е. те не са разрешени за употреба лекарствени продукти, те са разрешени под условие и беше казано много ясно, че и компаниите производители, но и регулаторите ще следят за текущи данни за безопасност. Клиничните проучвания бяха проведени безпрецедентно с огромен брой пациенти. В някои от рамената на проучванията бяха поставени ваксини на 15 до 30 хиляди души. Но когато говорим за страничен ефект с частота, която е около или под 1 на 100 хиляди, мисля, че е съвсем ясно, че няма клинично проучване на света, което да набере 200-300 хиляди души, за да може да установи подобни странични ефекти. Така че ние разбираме за тези неща, след като излезат на големия пазар. Като казвате за страничните ефекти, в момента един от големите въпроси, а може би и притеснение на хората, е за ефектите, които могат да се случат и по-скоро на организма като реакция след по-дълго време, в дългосрочен план, не веднага след вакцинирането. Ами, както виждате, и в проучванията, клиничните, и сега в постмаркетинговите наблюдения, това, което се случва в общи линии, се случва скоро след поставяне на ваксината. В дългосрочен план, независимо дали е векторна или е информационна РНК, постига се една временна експресия на тези спайкови протеини. Така че в дългосрочен план на този етап не се очакват някакви ефекти, такива. Така.
така или иначе AstraZeneca фокусира вниманието в последните месеци. Това означава ли, че другите ваксини нямат странични ефекти опасни? Ами ще видим. При информационните РНК поставените дози са огромен брой. На този етап ние няма ясен сигнал за подобни ефекти. Мисля, че е ясно, че когато са набодени, не съм чел скоро, но мисля, че отиват към 600 милиона по света. Значи това е твърдо над половин милиард. В кохорта от половин милиард души ежедневно ще има умряли и ще има хора с всякакви състояния. Въпросът е да разберем дали са асоциирани с ваксината или не. При ваксината на AstraZeneca първоначално се започна едно разследване на един сигнал, който не беше ясно дали е асоцииран. Сега ни е ясно, че има причинно-следствена връзка, но честотата е за европейското икономическо пространство около 0,6 на 100 хиляди, което е една изключително ниска честота. Но като казвам AstraZeneca, професор Момеков, ставаше дума за това, че в началото, когато тръгна тази ваксина, не беше препоръчителна за хора над 60 години или над 50 години, зависимост от страните. После сега се оказа, че е опасен за под 30 години. Пък в нашата страна пак беше да не е под 60 години. Тоест, за кого е тази ваксина подходяща в момент? От едната крайност в другата се мина. Това не е заради хвърляне на боб. Виждате, че се наблюдават данните за безопасност и затова се взимат и някакви мерки. Продуктовата литература беше прецизирана. В някои държави поставят границата на 60, в други на 55. Въпросът, който можем да си зададем е колко хора трябва да умрат от COVID, за да предпазим един човек от тромбоза, свързана с ваксината. Истината е, че хората, които не са ваксинирани, се разболяват, че имат тромбози и немалка част от тях ще умират. В една Германия в периода на вакцинация, например, до към сега са умрели 50 хиляди души от COVID. Ние следиме данните за смъртност, звучат ни не толкова страшно, но трябва да разделим или да умножиме нещата за нашата популация и трябва да разберем, че за съжаление на този етап ни трябва да правим този тип калкулации. Съотношението полза-риск. И какъв е той? Все още е много добро. Но как може... Майка ми чака втората си доза AstraZeneca, например. Така че, не че това е важно, но най-добрата ваксина е тази, която е поставена. Но като казвате за смъртността, как може да се докаже, че някоя смърт е заради ваксина? Сложно е, но се правят много оценки. Първо се прави оценка на причинно-следствената връзка. Второ се търси механизъм. В интерес на истината, един германски екип направи много хубава публикация в New England Journal of Medicine и те реално дават някаква механистична оценка на това какво се случва при тази вакцинация. Става дума за една наистина много рядка ваксин индуцирана тромботична тромбоцитопения. При тези хора са установени едни антитела срещу един фактор върху повърхността на тромбоцитите. Подобен механизъм има автоимунна тромбоцитопения, свързана с лечението с хепарин, която е много рядко усложнение на тази терапия, така че може би ние в един обозрим период от време ще имаме и биомаркер, т.е. ще имаме лабораторен механизъм, по който да разберем дали лицето срещу нас е с повишен риск. Така че на този етап, знайки, че болшинството случаи са сравнително млади жени, това доведе до прецизирането на възрастта. И като казвате всичко това, има ли изследвания или тест, който препоръчвате и може да се направи хора преди да си сложат ваксина? Или след като си сложат ваксина, нещо, което да наблюдават не. Като реакция на себе? На този етап, вижте, това са така наречените идиосинкразни реакции. Те са безкрайно редки. Мога ви кажа, че все още в България се използва понякога един антибиотик, който убива един на 30 000 души. Просто не си даваме сметка сметка и подобни наблюдения има за всеки нов медикамент. Сега, ако ние използваме лекарство, което намалява течене на секрет от носа или скъсява един болничен престой с 2 дена или сваля температурата, тогава може би страничен ефект с честота на 100 000 няма да е приемлив. Ако лекуваме онкологично заболяване, при което тази терапия има куративен ефект, ще се избиват хората да го използват това лекарство при честота на 100 000. Сега трябва да се вземе решение доколко тази честота е приемлива. Янсен, ваксината Янсен, тя са същите притеснителни данни ли е за момент? Доста по-непритеснителни, защото чисто математически там на този етап установената честота, защото имате предвид, че там вече са поставени милиони дози по света.
Там честотата е около 1 на милион на този етап, но има случаи. В момента регулаторните органи по света се занимават и с тази ваксина, както и самата компания. Знаете, те казаха, че ще забавят вноса за Европа. Проблема е това, което е важно да се разбере, дали, защото ние вече виждаме механизма, че е свързан с този PF4 фактор върху тромбоцитите, но въпросът е дали това ще бъде класов ефект на векторните ваксини. Виждаме някакъв сигнал при Янсен, независимо от ниската частота, ще разбереме какво се случва, но това хвърля сянка на така притеснение по отношение на Спутник и на другите векторни ваксини, които се произвеждат по света, защото Спутник и Янсен са изключително сходни ваксини. Точно това ще я да ви попитам и сега, защото много хора казват, ето за руската ваксина не казва, че има странични ефекти, а пък тя все още няма на европейски пазар. Въпрос е кого очакваме да каже нещо. В Европа има изключително развита система за докладване на нежелани лекарствени събития, така че... А там, където се поставя Спутник, има ли данни? Може да разгледате картата на света, да видите къде се поставя Спутник и да се попитате дали в тези страни има такава система. Защото имаше и в някои европейски страни, които сами си поръчаха от тази ваксина. Поръчаха си. Използват ли я? Както и цял свят. Вижте, ние всички тези математики трябва да ги правим през няколко неща. Първо, трябва да ни е ясно, че въпроси колко е налична дадена ваксина. Защото най-лесно да кажем, спираме сега ваксинациите. А какво следва от това? Между другото, това беше нещо, което чухме от здравния министър, че може да се стигне до изтегляне на AstraZeneca. Какво ще правим тази ваксина тогава? Тя колко може да се съхранява? Какъв е срока на годност? Къде ще се съхранява? Сложен въпрос. Може ли да се използва след една година, например? Ами, сега ме фащате на подготвен. Не съм се интересувал какъв е срока на годност на ваксината на AstraZeneca, но аз пак си мисля, че в много от държавите по света беше обърнато внимание първо на най-старите хора. У нас тази популация не мога да не считам, че е много добре протектирана. Аз ви питах във връзка и с това, че възникват и нови видове на самия коронавирус. И без това има дебати дали трябва да се правят нови ваксини, дали как ще се превакцинираме. Ако сега изтеглим тази AstraZeneca, тя ще бъде ли пропиляна просто? Няма да бъде използвана. Има ли такъв риск? Ами вижте, AstraZeneca, подобно на всички останали ваксини, които в момента се използват, са разработени въз основа на така наречения див тип на вируса. И сега при някои от вариантите ние сами установяваме, че не работи толкова добре. Но ние не трябва пък да се видеотяваме за всяка данна, за всеки един вариант, защото не всеки вариант ще има същото разпространение. Не мога да мислиме с такъв ужас за южноафриканския вариант, защото господстващия вариант в нашото полукълбо е британския, при който ваксините работят. Като говорим за и ваксините, сега вашето мнение по темата за една доза, за две дози, все още се чака окончателното решение за AstraZeneca, специално за втората доза, кога, как и дали на кои ще бъде поставена, но може ли се остане с една доза ваксина? Ами вижте... Като говорим пак за риск. Ние... Започна се тази вакцинационна кампания благодарение на тези наистина ударно проведени клинични проучвания. Клиничните проучвания показват ползи, когато се поставят двете дози. Когато поставим една доза или когато правим някакви така, идеи да сложим една вакцина после друга, ние наистина не знаем какво става. И на базата на разхлабването на мерките пък... Как се комбинира всичко? Мерки за неразпространение на коронавируса, объркване във вакцинационния план, ако можем така да го кажем. Каква е картината? Аз си мисля, че е много важно хората сами да проумеят тежестта на проблема, защото имам някакво чувство, че все още на хората не им е ясно. Бързаме ли да се успокоим? Всички изчисляват, даже с много млади хора си говорим, ама смъртността не била висока, ама не знам си какво. Просто някак си хората трябва да разберат, че когато някой умре, за неговите роднини той е 100% загубен. Така че аз мисля, че все още трябва да се държим разумно. Независимо какво се случва, дали има такива заложени отгоре мерки, аз не мисля, че и те истории, които се правят в други страни с домашни арести едва ли не на хората, това е ужасяващо. Хората ще започнат да умират по други причини. Трябва да се намери баланс. Баланс и мисля, че всеки един от нас трябва да се грижи, и то не за себе си, а за околните. Значи всеки от нас трябва да се възприема като потенциален разпространител на тази инфекция и да се държи подобаващо.
Коментирахме преди с вас това, че Африка е така голямото неизвестно в уравнението в момента. Сега и Индия ли може да добавим? Какво се случва там? В Индия ситуацията е коренно различна, защото Индия е една държава с сега доста добре развити институции. Индия прави всичко възможно да проведе вакцинационна кампания. Така че не мога да го сравня това с страни в Африка, в които знаете, че беше обявено, че Всевишния ги пази. И хубаво да сме религиозни, общо взето Всевишния създал ни разумни същества, иска да не се държим като идиоти. Това е много ценно. Така че Индия е една държава, която има и собствена ваксина, която има производствени мощности огромни, която има контракти с големите производители, така че Индия определено е едно от местата, които не само, че се грижат за собствената си популация, но ще бъдат и важен източник за справяне с проблема, защото ще произвеждат ваксини. Така че Индия не би ги разглеждал по този начин. В никакъв случай. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. Ние, уважаеми зрители, ще продължим тази тема в минутите след 8 и с професор Тодор Кантарджиев. Сега кратко прекъсване. Веднага след това ще ви разкажем за един ужасяващ случай, за едно семейство, след като детето им беше нахапано от куче. Останете с нас. Брутално нападение на питбул над дете в София. Инцидентът е от преди дни и е станал пред блок в столичния квартал Триъгълника. 4-годишното момиченце е с охапвания по главата, а родителите са в шок от инцидента. Включваме сега майката Габриела Кирова. Добро утро, госпожо Кирова. Добро утро. Първо да започнем с това, в какво състояние, как е дъщеря ви в момент? Знам, че претърпяла определени интервенции и операции. Да, претърпя операция, която беше належаща. В момента е вече в стабилно състояние, възстановява се, махнати са конците, раните са много, 4 на брой, има 2 фрактури на черепа и е стресирана съответно, което няма как да не е така. Вие как разбрахте за инцидента? По това време дъщеря ви е била с баща си? Ами аз разбрах от таткото, като се свърза с мене в 19:20 на 1 април, за да поиска винето на детето, понеже с Пирогов. А свързаха ли се с вас собствениците на питбула? Казаха ли вече нещо? Потърсиха ли подкрепа по някакъв начин да ви помогнат? Свързаха се с мене на другия ден след инцидента. Обаждането на собственичката ме разстрои много, много и ме шокира, защото тя искаше от мене да забравя на кой е кучето и в жалбата да напиша, че не знам на кой е кучето. Първо, лъжесвидетелстване се наказва с затвор. Второ, в този момент изобщо не ми беше до... Изобщо не ми беше до това да мисля за някакви жалби или каквото иде. Как се обяснявате това поведение? Какво бихте казали сега на собствениците, ако ви гледат и в момент? Ами бих казала, че преди всичко става дума за въпроса на едно 4-годишно дете. И преди да мислят за собствените си, знаеме какво, е редно просто да бяха се поинтересували както е редно от случката. Не да се интересуват чрез татко, чрез чичо и чрез не знам кой. На мене никой не ми е звънал. В нощта на операцията на детето, когато аз стоях сама в Пирогов и чаках, никой не се поинтересува по никакъв начин. С Дарина вече работи психолог. Как се преодолява нещо такова на края на нашия разговор, да ни кажете? И как се преодолява? Трудно. Как да се преодолее? Това е травма за цял живот. В смисъл, надявам се, тя като е малка, да отшуми с времето. Говорих с доста хора, които са преживели подобно нещо вече.
и така. Надяваме се, да. Вчера, от вчера вече детето е без превръзка. Дано всичко с лечението да продължава добре. Стискаме палци. Благодаря ви, че събрахте сили да се включите в Адения започва и да разкажете тази история. И да гушнете и целунете Дарина и от нас. Надяваме се скоро да я видим с усмивка отново. Ще поддържаме връзка с вас. Благодаря ви. Ние обаче сега продължаваме с още детайли около този случай. Вече в търсене, разбира се, и на някаква отговорност. Кристиян Гаров включваме с още информация. Добро утро, Крис. Добро утро. Както вече разбрахте, малката Дарина се възстановява в домашни условия след инцидента. Детето е лежало 8 дни в болницата под грижите на лекарите след случилото се, а казусът отваря отново въпросите как се упражнява контрол от страна на институциите и също така какви могат да бъдат санкциите за собствениците на домашни кучета, които нахапват хора и деца. Сега при нас представители на районното кметство на Надежда, инженер Георги Александров и Явор Гечев, който е експерт по хуманно отношение към животните. Инженер Александров, нека да започнем от вас. Вие разбрахте буквално вчера от нашето обаждане към вас за този случай. Как се обяснявате и това, че хората не подават сигнали към районните администрации при такива инциденти? И какви са всъщност вашите правомощия? Първо, добро утро на вас и на вашите зрители. Обяснението ми е, че районната администрация, която прави проверки, всъщност се съставят актове и парични глоби. При такива тежки инциденти това обикновено не удовлетворява родителите на пострадалите деца и всъщност отбръщането към полицията и последващите действия от тяхна страна може би по-удовлетворяват. Казахте, че правите проверки. Как точно правите проверка? Само по сигнали, внезапни такива правят ли се? Как стои въпроса и с регистрацията на домашни кучета тук в район Надежда? Проверки се правят както по сигнали, така и регулярно всеки месец. За миналата година са направени 71 проверки. При всяка една от проверките се става констативен протокол. При необходимост се поискат допълнителни документи, а при откриване на нарушения се стават констативни актове. Каква стоеност? Около 100 лева. Около 100 лева. Да. Това е максималната. Господин Гечев, вие също разбрахте за този казус. Как стои законово санкциите, които могат да получат собственици на такива агресивни кучета, защото знаем, че породата питбул е особено агресивно куче и в случая говорим за средна телесна повреда при малката Дарина. Първо искам и се да обърнем внимание върху това, че в такива инциденти кучето не е виновно и детето. Случват се ежедневно и там е изцяло отговорност на собственика на кучето. Когато си вземе такова куче, да бъде така добър и така отговорен, да предпазва обществото, да предпазва и близките си от подобни инциденти. Именно затова закона вменява отговорност не на кучето, а на собственика. И собственика носи наказателна отговорност при такъв инцидент, при който има средни телесни повреди или не дай се Боже, се случи нещо по-сериозно, вменява наказателна отговорност до 3 години. Така че от тук нататък би трябвало полицията и прокуратурата да разследват този случай и да потърсят отговорност на собственика. Сега какво обаче на практика се случва? Случва се това, че когато отидат да потърсят отговорност на собственика, изведнъж вижда, че там няма куче. Защо няма куче? Защото той го е пуснал в някое съседно село и казва: "Не, не съм имал такова куче, не е било мое" и така нататък. И за да се направи връзка между собственика и кучето, има един много прост начин. Това е идентификация на животното по същия начин, по който се идентифицират автомобилите на улицата. Кучето трябва да има микрочип. Абсолютно всяко едно животно, всяко едно куче у нас трябва да има поставен микрочип и данните от този микрочип да бъдат въведени в базата данни на Българска агенция по безопасност на храните и срещу този микрочип да има данни за собственика и данни за манипулациите, които са правили на кучето, за да се знае, че това куче е вакцинирано против бяса, т.е. да не трябва да ходят при такъв един
един инцидент, пострадалите в противобесен кабинет, например, да се знае какви други манипулации са правени, да се знае кога са правени тези манипулации и така нататък. За съжаление, това у нас не се случва. Много малък процент от домашните кучета са с поставен микрочип, особено в по-малките населени места, особено в крайните квартали. И тук идва ролята на контролните органи, защото много е лесно да кажем, когато вече стане такъв инцидент, ма кой не си е свършил работа, ма кой сега от тук нататък ще разследва, ма идеята е да предотвратим такива инциденти. За да се предотвратяват такива инциденти, трябва да има превенция. Тоест, всеки един от собственик трябва да знае какви са задълженията му, освен правата му, защото задълженията са много по-големи. Най-важното задължение е той да регистрира домашния си любимец, да постави микрочип, да го отведе на ветеринарен лекар, който да издаде паспорт и да постави съответните ваксини. Това не се следи, за съжаление. За съжаление, явно е така, както казвате. А от СДВР съобщиха за БНТ по случая, че срещу собственика на въпросния питбул до момента не са подавани жалби и сигнали в полицията за предишни такива инциденти. Предстои въпросният собственик да бъде извикан на разпит в полицията. Явно темата продължава. Благодаря ти, Крис. Темата продължава. Ние ще продължаваме също да я следим, защото наистина не знам колко случаи подобни трябва да има, за да бъдат взети адекватни мерки и повече да не ставаме свидетели на подобни нападения. Така че тема с продължение в нашето предаване. Сега отваряме политическата тема с погледи към буквата на закона. Какво предстои от утре със свикването на новото народно събрание? Сега ще ни ориентира конституционалистът професор Пламен Киров. Добро утро, професор Киров. Здравейте. Да започнем от там, че утре със сигурност ще има отсъстващи депутати заради COVID-19, някои от тях болни, други карантинирани, знаем за Слави Трифонов поне. Как те ще положат клетва? Вижте, имат няколко варианта. Безспорно, а може да се използва тази практика, която съществуваше при 44-то народно събрание, тези народни представители да участват дистанционно в полагането на клетва, но за тази цел Народното събрание на първото заседание трябва да приеме специално решение, което фактически да продължи действието на решението от предходното Народно събрание, така щото карантинираните и боледуващите народни представители да могат да присъстват онлайн в заседанието и да положат клетва, както всички останали. Но в последствие те ще подпишат, разбира се, и клетвен лист, както и останалите депутати, които ще бъдат в залата на парламента и ще положат клетва, който се съхранява в Народното събрание. Другият вариант е по-късно да положат клетва, нали така? Другият вариант е да положат клетва по-късно, но вижте, ако те не положат клетва на това първо заседание и все пак става въпрос за значителен брой народни представители, 15-20, не знам колко са, това би могло да повлияе върху вземането на отговорното решение за избиране на председател на Народното събрание. Практически тези хора ще бъдат лишени от възможност да гласуват на първото заседание за избор на ръководство на парламента. А не би трябвало да стане така. И като казвате това, възможно ли да утре да има някаква изненада и да не се стигне до разбирателство кой да е председател на Народното събрание? Вижте, има една традиция, но, както се казва, традициите не са това, което бяха, че най-голямата парламентарна група излъчва председател, но има така случаи, казуси в миналото, когато председател на парламента се излъчва от други парламентарни групи, в зависимост от това какво мнозинство ще се постигне и, разбира се, разбирателство в така очерталите се парламентарни групи в следващия парламент. Става въпрос за много парламентарни групи, 6 на брой парламентарни групи. Но задължително ли утре да стане този избор на председател? Задължително е, тъй като ролята на най-възрастният народен представител, така да се каже старейшината в парламента, е да открие заседанието, първото тържествено заседание на парламента, да ръководи полагането на клетва, както и да ръководи процедурата по избиране на председател на Народното събрание. И като... С това свършват неговите функции. Става въпрос на най-възрастния народен представител. Казахте вече парламентарните групи. Очаквате ли и изненадващи парламентарни групи да видим или ще видим точно тези, които влязаха вече в Народното събрание като отделни партии или коалиции? Ами най-вероятно ще се спази традицията и всички политически партии, разбира се и коалиции от партии, които са преминали 4%-ната бариера, това им гарантира минимум 10 народни представители в парламента, ще формират самостоятелни парламентарни групи,
Разбира се, трябва да бъде продължено действието на парламентарният правилник на 44-то Народно събрание, тъй като правилата за формиране на парламентарни групи са уредени в правилника. И дотолкова, доколкото надали 45-ият парламент още на първото си заседание ще приеме свой собствен правилник, трябва да има едно формално решение, с което да се продължи действието на предходния правилник на Народното събрание. Да поговорим и за сроковете, които започват да текат от утре. Реално, кога започват консултациите и кога реално ще бъде връчен първият мандат за съставяне на правителство? Сега, има няколко действия, които са задължителни преди да започнат консултациите. Първо, трябва да се формират парламентарните групи, тъй като консултациите на президента стават с парламентарните групи, представени в 45-то Народно събрание. И на второ място, правителството, действащото правителство, трябва да подаде формално оставка пред Народното събрание, тъй като това е негово задължение по член 111 или не е второ от Конституцията. Едва тогава се пристъпва към процедурата за формиране на ново правителство и могат да започват незабавно консултациите на президента с парламентарните групи. Според вас ще успее ли новото Народно събрание някак си да върне и престижа на тази институция? И въобще някой мисли в момента за това? Вчера чухме призивите и за Съединението прави силата, за това и първото заседание ще е в старата сграда. Вашето мнение? Вижте, това решение ми допада до толкова, доколкото все пак става въпрос за една историческа приемственост и е хубаво откриването на пленарните сесии или на, така, за, по други тържествени поводи, заседанията да се провеждат в историческата сграда на парламента. На мен ми се струва, че тук ще се отиде в едни така безплодни спорове според мене, за това къде да заседава изобщо парламента, тъй като в момента имаме две пленарни зали. Едната е в историческата сграда, а другата е в, така да се каже, бившия партиен дом, макар че това е сграда на държавата, това е сграда на парламента и беше създадена една нова, по-модерна зала. Сега, доколко тя отговаря на изискванията, това е друг въпрос. Веднага ще поставите, тъй като сте представител на медиите. В момента в новата сграда и в новата зала медиите са поставени в унизително положение. Поставили сме го, за съжаление, този въпрос. Така не беше решен в предишното Народно събрание. Дано да бъде решен в сегашното. Последно изречение, моля. Наложително е да бъде решен. Благодаря ви, професор Киров. Надявам се този разговор да продължим с вас в нашето студио, защото очевидно ще има още какво да коментираме и да разясняваме в следващите дни и седмици, свързано с политическия живот у нас. Сега към един сюжет от Първомай. Собственици на транспортни фирми и представители на бизнеса настояват за незабавно изграждане на нов мост над река Марица до село Градина, защото сегашното съоръжение на Първомай с 4 общини е връзката всъщност и с 2 автомагистрали, но е строено преди 90 години. Нели Ангелова още ще ни каже по тази тема. Добро утро! Здравейте! Точно тук зад мен се намира проблемното съоръжение. Виждате, че в момента коли над 5 тона е забранено да преминават. Какви трудности създават това ограничение и въпросното опасно състояние на моста, сега ще научим от инженер Динев, който е собственик на фирма, която в много от случаите неговите служители трябва да обикалят допълнително 80 до 100 км, за да си свършите работата. Здравейте! Добро утро на всички присъстващи. Искам само да кажа, че ние сме най-ощетени бизнеса и фирмите в Първомай, които се занимават с транспорт, а дори и хляба вече стана с по-големи коли, които няма как да преминем от другата страна на моста. Не можем да стигнем до селата на Първомайската община, Градина, Крушево, Добридол. Също и строим магистрали, обаче ние не можем да стигнем до тях. Няма как да се качим на магистралата. Разстоянието е около 100 км, за да заобиколим два моста. Първомайския мост, на който се намираме, и Мировския мост, които са с ограничение. И ние нямаме достъп до магистралите Марица, Тракия и Черпанска община. И съответно търпите доста загуби. На местното население на село Градина също е доста притеснено сега от кмета на село Градина. Здравейте, господин Стоев. Тук казвате, че и пожарна е трудно да премине.
не само пожарна, примерно. Тук в момента примерно е проблем, защото примерно всяка сутрин тук пътуват нашите деца. Свързано е с ограничаване на сметосъбирането на селото, доставка на елементарни строителни материали, всичко, примерно, което надвишава над, тон, над 5 тона, включително и хранителни продукти за магазините в градина, са проблем примерно да преминат през този мост. Ситуацията е още по-комплицирана, защото в село Скобелево моста е затворен напълно, този е ограничен до 5 тона, моста на Милево е ограничен примерно до 12 тона, на нас примерно всяка поръчка, касаеща строителство, доставка на хранителни материали и така нататък, примерно е свързано с една допълнителни транспортни разходи между 80 и 100 км. И към кмета на община Първомай, господин Митков, вероятно сте изписали тонове мастило за изминалите години. Докъде сме с това съоръжение и процедурите? Всяка година по няколко писма община Първомай изпраща до институциите, до МРБ, до АПИ, до Министерски съвет, и няма адекватен отговор. Процедурите са извървяни, избран изпълнител, избран надзор, но няма разрешение за строеж и чакаме вече трета година. Преди две години протеста беше същия. Няма развитие. Сагата е от 2014 година. Тонажи са намали от 25 на 12 тона, след това на 10 тона. От 3 години е на 5 тона. Разделена община, това е свръзка между две магистрали. Магистрала Тракия, магистрала Марица, между най-голямото населено място, градина, което е извън града. Още две села имаме. Свързват се другия мост, който е на 5 км от тук на Милево, също намален на 5 тона. И сега на финала на нашето включване трябва да кажем, че вчера успях да говоря с представител на областно пътно управление. Нека да чуем какво ни казаха те и докъде са стигнали с въпросните процедури. Очакваната стойност на новото съоръжение от порядъка на 5 милиона 880 хиляди. Строителният надзор е от порядъка на 68 000 лева с ДДС. Финансирането е от със средства от бюджета на Агенция Пътна инфраструктура. Процедурите по отчуждаване на засегнатите имоти са приключили. Очакваме най-близко време да бъдат подписани договорите с двамата изпълнители, след което следва издаване на строително разрешение и финализиране на строителството на новото съоръжение. Сроковете, които са оферирани от изпълнителя, са кратки, 365 дни. За финансирането, дали са осигурени вече тези средства? Каква е вашата информация? Нямаме информация, трябва да се обърнете към Агенция Пътна инфраструктура. Но ние също очакваме нещата да се случат, защото старото съоръжение е вече на 90 години. Както разбрахте, казуса ще продължи и очакваме да проследим неговото развитие и подписването на договорите за извършването и за направата на ново и адекватно за нуждите на региона съоръжение. Благодаря ти, Нели. Видяхме колко много хора има на пряката линия при теб, така че наистина очевидно е важен този казус и ние ще видим кога тези срокове и дали ще бъдат спазени, разбира се. Сега обаче с друга важна тема, преди началото на летния туристически сезон, когато е времето да се подготвим за него. Ще говорим за туризма с адвоката по медицинско право, доктор Мария Петрова, адвокат, както ви каза, по медицинско право и Румен Драганов, председател на Института по анализи и оценки в туризма. Защото отново се заговори и то на европейско ниво за така наречените сертификати или вакцинационни паспорти. Ще кажа как е по-правилно да се каже. Здравейте, добро утро! Добро утро! Да започнем именно с тях. Първо, те някакво добро решение за туризма ли са тези сертификати? Те са лошо решение за туризма. За туризма доброто решение всички да пътуват свободно на територията на Европа. Разбира се, пожелаваме сигурно в тази ситуация. В тази ситуация виждате, че тези паспорти не се възприемат или сертификати не се възприемат от голяма част от страните в Европейския съюз, а Великобритания ги нарече, че ще ги използва само като експеримент, в смисъл пробно. Защо според вас? Защото аз смятам, че изначално имаме неразбиране какво са тези сертификати, защото те нито овластяват някого, нито му дават допълнителни права. Видно от името, те просто показват дали някой е вакциниран,
дали някой е прекарал заболяването с определен титър антитела или дали в определен срок има негативен или позитивен резултат от PCR тест, респективно може да спази изискванията да напусне границата или да влезе в някоя страна. Те са просто един унифициран документ. Не са нищо по-различно и пак казвам, не са нещо, от което някой ще черпи права, които така или иначе няма. А ограничава ли права? Защото и вчера стана дума тук с доцент Околийски, представителя на СЗО за България, че СЗО по принцип не подкрепя тези сертификати поради факта, че не всички имат достъп до ваксини все още, някой няма и да има за в бъдеще скоро. Пак казвам, не можем да базираме правата или възможностите, за да говорим за ограничения, само единствено на база тези сертификати. За да избегнем фалшифицирането на документи, Европейската комисия ни казва, че добре би било да се създаде такъв единен сертификат със съответния QR код, за да няма спекулации, за да няма измами в тази посока. Но всички останали мерки не идват въз основа на сертификатите. Аз разбирам, че това не е добро за туризма, но от самото начало на пандемията ние съветваме много бизнеси как да се съобразят с мерките, защото те са необходими на този етап. И сертификата е просто едно улеснение да не се спекулира с документацията, да не се налага да си търсим касовите бележки от изследванията или да се чудим какво ще покажем на какъв език и къде, че сме вакцинирали или преболедували. Това е. Господин Драганов, може ли един пътуващ човек, който обича да пътува, има възможност за това, PCR теста, постоянното правене на PCR тести или пък подобен сертификат да го спрат? Не. Значи, ние видяхме и миналата година, и тази година. Хората, които желаят да пътуват, правят PCR тест и пътуват. Но тогава за бизнеса какъв е проблема или притеснението пред нашите хотелиери сега във Варна, Варненско, въобще Черноморието? Какво може да се направи, за да бъдете по-спокойни? Това, което се случва с PCR теста, че намаляват пътуванията. Значи това не ограничава пътуванията, но все пак ние видяхме миналата година за Гърция само 20% от българите, които са посещавали Гърция през 2019 година, отидаха там, което означава, че имаме голям спад и причината, именно коронавируса и този PCR тест. За някои той е непреодолима преграда, тъй като е скъп, когато става просто едно 4-членно семейство. Така че ние като туризъм сме против всякакви такива мерки. И PCR тест, и антигенен тест просто. Политиците трябва да вземат необходимите решения за запазване живота и здравето на хората, без да ги притесняват. Като казахте Гърция, там доколкото разбираме, хотелиерите дори ще поемат разходите по PCR тестовете, например. Такава мярка тук може ли някой от бизнеса си позволи да поема всички PCR тестове? Вижте, първо тук става въпрос за някакво гигантско мошенничество, тъй като не може един PCR тест да струва толкова много пари. Той е по-скъп от платината и от диамантите. Значи, толкова ли не може? Ние знаем, че цената му трябва да е значително по-ниска на това като материали и като вложение. И от тази гледна точка ние да играем играта на онези, които искат да правят пари от този PCR тест, просто е абсолютно нелоялно. Адвокат Петрова, наистина ли, ако сравняваме цените в другите европейски страни, PCR тестове са у нас най-скъпи или са доста по-скъпи? Не мога да кажа, че у нас са най-скъпи, но значително завишена е тяхната цена над това, над стойността, на която те идват в страната. И така сме да кажа, че процента печалба е доста висок, но аз разбирам желанието на хората да няма мерки, защото това до някъде ни връща социалния живот, за някой връща социално-икономическите възможности и бизнеса. Но в крайна сметка в условията на пандемия именно за това живеем в общество и имаме държава, така че тя да може да налага необходимите мерки. И категорично не смятам, че поставянето на изисквания, които целят да опазят живота и здравето на хората, най-малкото с ограничаване разпространяването на зараза, могат да спрат някого или да се третират като нещо негативно спрямо неговите права, ако разбира се, те са наложени разумно, пропорционално и подлежат на съответния съдебен контрол. Трябва ли да се започнем поне с споразумение тук с нашите съседи? Доколкото знам, поправете ме ако греша, например в Сърбия можеш да си пътуваш свободно, без PCR и прочее, но връщането в България е по-сложно. Трябва ли да се договорим поне с съседите си по някакъв начин за туризъм? Трябва да се договорим с съседите си за зелени коридори, трябва да се договорим с европейските страни за зелени коридори и с страните извън Европейския съюз за зелени коридори. Тоест, там, където, вижте, те са две неща. Вие може да влезете
болезнята в страната с PCR тест на около страната, ние имаме висок процент на заболеваемост и висок процент на смъртност. Самото правителство трябва да ограничи пътуванията към тази страна. И затова аз гледам внимателно английската политика. Те казват, ние възобновяваме пътуванията от 17 май към страни, в които заболеваемостта е ниска и смъртността е ниска. Така че България трябва да се стреми да попадне в тази зелена карта. И ние сме, тъй като в нашите курорти, както знаем, миналата година няма нито едно огнище на зараза. И България е една доста зелена дестинация по отношение на туристическите курорти. Тук не стои въпроса областите, в които се намират те, или областните градове, в които се намират те. И от тази гледна точка, това е едно наше конкурентно предимство, което ние трябва да използваме. То е добре разпознаваемо, ето виждаме във Великобритания, по същия начин в страните от Европейския съюз и извън Европейския съюз. Това, което се случи с Русия и Турция преди един ден, спирането на пътуването от Русия за Турция, на база на това, че там е висок процент на заболеваемост на територията на Турция. А какъв е процента на вакцинираните в сектора и важно ли е да бъдат повече вакцинирани? Да. Секторът направи пълна проверка на желанието за вакциниране. Над 60% е желанието средно, но имаме организации, които искат да се вакцинират на 100%. Нещо повече, вакцинирането върви. Албена създава вакцинационен център за целия си персонал. Така че това е доброволен акт, но една голяма част от туризма вече е вакциниран и върви към вакцинация. А може ли да има задължение, да се въведе задължение? Ако искаш да работиш в хотел, задължително трябва да се вакцинираш. Категорично на този етап не може да се въведе такова задължение, най-малкото защото самата вакцина за COVID е препоръчителна по наредбата, която ние имаме. От друга страна, трудовото законодателство не позволява на този етап, докато не е променена нормативната уредба, да се въвеждат подобни задължения. Знаете, в различните сектори и браншове има различни изисквания за здравословното състояние, но към настоящия момент поставането на препоръчителна ваксина категорично не може да бъде изискване някой да започне или да запази работата си, респективно не може да бъде предпоставка някой да бъде уволнен само защото не се е вакцинирал. Има хора, които поради медицински причини не могат да се вакцинират. По отношение на това, да, туризма безспорно има нужда от пътувания и от туристи, но в същото време нека не забравяме, че там, където са ситуирани тези хотели, трябва да се прегледа и какъв е капацитета на лечебните заведения, защото ако имаме един бум на тази зараза, трябва да има някой, който да може да поеме лечението на тези хора. И всъщност логиката на тези ограничителни мерки веднъж е да спрем разпространяването на заразата, а не просто да налагаме мярка, която да създава дискомфорт и обструкции по време на придвижвания и пътувания. И от друга страна да запазим здравната система в стабилно състояние, така че ако имаме нужда от медицинска помощ, ще има кой да я поеме. Това е важно. Разбира се, имаме предвид и примера в Бургас, където изключително много бяха заболелите и болницата изнемогваше там по места. Надяваме се, че вече по-лоши месеци са минали наистина. И сега е момента, въпреки политическата ситуация, се вземат важни политически решения. Всичко това обаче, което коментирахме в момента, да видим как се прилага на практика. Примерът е от Варна. Петя Иванова разказва сега. Добро утро! Добро утро! Не се сбъднаха надеждите на туристическият бран за едно по-силно начало на летния туристически сезон, който започва от 1 май. Масово чуждестранните туристи се отказаха от своите резервации в България, тъй като няма ясни правила за пристигането им в страната. В момента се намирам в Кранево, където основно се разчита на румънски туристи. Те обаче няма да дойдат в страната, тъй като цената на PCR тестовете им струва почти толкова, колкото са самото им пребиваване по време на ваканцията им тук. Сега по темата за нагласите на бранша, за техните очаквания, ще разговаряме с господин Иван Николов, който е управител на хотел Турк в Кранево. Добро утро! И така, какъв процент от румънските туристи анулираха своите резервации? Добро утро! Като анулации не е чак толкова голям процентът на анулираните резервации, но ние имаме цялостна липса на резервации. Резервациите, които вече бяха създадени, успяхме да спасим, тъй като реално ние им предлагаме компенсация за PCR теста. Но ако това не се случи на национално ниво, трудно достига до румънския турист като информация. И така, кажете ми, какво не беше направено, за да се радваме ние на едни наистина пълни хотели?
според мен реално държавата трябваше да компенсира тези PCR тестове. Поне за великденските и майските празници. А за летния сезон за мен трябва да се пусне пазара извън Европа. Знаем всички какво ще стане, ако се пусне руския пазар да пътува свободно към България, ако бъде навременно обявен. И все пак ще имаме ли български туристи? Да, български туристи очакваме. Може би, реално ние разчитаме 70% от туристите за Великден ще бъдат български. При нас е голям плюс това, че хотелите ни работят целогодишно. Имаме много редовни клиенти, които ще ни посетят на Великден. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме с професор Стоян Маринов от Варненската туристическа камара. Добро утро и на вас. И така, първо да ни кажете, може ли да се нарече провал началото на летния туристически сезон? Добро утро на родобудните зрители на канал 1 на Българската национална телевизия. Провал. Какво значи провал? Просто за да се случат великденските празници, пък и сезона, ни трябва чудо, съставено от три малки чудеса. Да смъкнем процента на новозаразените от тестваните на ежедневна база под 4%, съответно да намалим драстично броят на заболелите през последните 14 дни на 100 000 и най-вече да вдигнем процента на вакцинираните, защото с тези 2% в момента с втора вакцина не излъчваме сигурност и безопасност на нашата дестинация. Много ви благодаря. И така, това, което се надяват все пак нашите хотелери, е да бъде поне хубаво времето, защото това ще привлече родни туристи, както и най-вероятно резервации last minute към вас, колеги. Благодаря ти, Петя. Ще се открада малко време от новините, въпреки че Румен вече е тук. Господин Драганов, това, което чухме преди малко, няма много резервации за Великден. Прогноза можем ли да направим все пак сега за празниците и заобщо за летния сезон? Да, може да направим, независимо от това, което чуваме от колегите от Варна, че има анулация на резервации. Ние ще имаме румънски туристи, тъй като рестрикциите в Румъния са много по-големи. Там е въведен вечерен час за Великден. И от тази гледна точка очаквам, че ще имаме туристи от Румъния. Тези съображения винаги ги чувам от бранша, като едно притеснение, че видите ли няма да има туристи, но ние ще наблюдаваме туристи и от Румъния, и от България. И то много по тези празници. Около 200 000 очакваме около 1 май. А 500 000 ще бъдат в първата 10 дневка. И все пак да има някаква предвидимост за нещо, за което си говорихме, е свързано и с мерките. Благодаря ви много. Тема с продължение в нашето предаване. Ще се радвам да говорим отново. Пък ние ще продължим всъщност с професор Тодор Кантарджиев, който влиза след новините в 8 тук. Така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, продължаваме темата за COVID-19, анализ на ситуацията и на данните, с които разполагаме. В студиото вече е професор Тодор Кантарджиев, директор на Националния център по заразни и паразитни болести и член на Националния оперативен щаб. Добро утро! Добро утро! Нека да продължим там, където прекъснахме предишният разговор и малко с погледи към туристическия сезон и така важните сертификати, за които всички говорят. Първо, нашата страна одобрява ли ги изобщо, защото виждаме, че на европейско ниво нещата все още продължават като дебати. Вие да, какво мислите? Разбира се, нашата страна одобрява сертификатите, защото това е един от начините за намаляване на разпространението. Плюс това ние си даваме сметка, че ние сме туристическа дестинация, едно приятно място за доста хора, които идват тук на почивка. Общо взето одобряват се нещата и мисля, че нашата страна прави много активна политика в това отношение и с нашите съседи, и на ниво Европейски съюз да има едно по-свободно, но контролирано все пак предвижване на хора. Здравия човек, който не представлява опасност за здравето на околните, е добре дошъл в нашата страна. Но професор Кантарджиев, всъщност въпросът е за това и покрай притесненията за AstraZeneca, например втората доза да се поставили, кога да се поставя, пък рисковите групи и прочее. Този сертификат може ли да бъде поставен само една доза и той да е валиден? Сега това, което е на европейско ниво, сертификата съдържа много малко данни, името за идентификация и това, което съдържа, дали си карал заболяването, което е много важно, защото прекарването на инфекциозно заболяване предполага един достатъчен имунитет и ниска опасност да разпространяваш. А второ,
сертификата ще съдържа нивото на антитела и имунен отговор, ако си изследван, и третото, дали си вакциниран. Сега, по ваксините много се говори и обикновено хората се объркаха, защото все противоречащи работи. Всяка ваксина си е лекарство. Лекарството се прилага по кратката характеристика на производителя. Когато производителя е казал една ваксина трябва да се слага в две дози, това значи може да се слага само тази ваксина в две дози. Сега, в момента, каква е ситуацията? New York Times писа, че в момента се прави изследване в Великобритания, сериозно, контролирано, дали може ваксината да се комбинира AstraZeneca с Pfizer или Pfizer с AstraZeneca. Тези изследвания са започнали февруари тази година и всеки момент до една-две седмици ще имаме резултатите от тези изследвания, защото при една промяна на кратката характеристика това ще може законово да се регулира, така че е да се приеме. Сега това, което се прави в някои държави, местни нерегулиращия орган на лекарствата, забележете, местни комисии и специалисти казват, дай ще вакцинираме с другата ваксина. Това обаче юридически не е издържано. Не е издържано. Именно затова нашия министър накара експертните съвети по специалности, свързани с това, да се изкажат по въпроса. Защо? Много важно е мнението на гинеколозите. Сега наясно сме, че се преекспонират нещата. Нито са толкова често тези тромбози, нито са милиони има вакцинирания. Случаите са не много. Да речеме, Норвегия на 9-ти този месец публикува в New England Journal of Medicine едно съобщение за 5 случаи, 4 жени и един мъж. Редки са случаите, но все пак те се анализират и в момента колегите, да речеме в Германия, където се избягва това, което на заседание на нашия щаб по вакцинацията, където господин министъра ме покани, аз не съм член, но това беше и моето мнение, с много голямо внимание млади жени да се вакцинират с AstraZeneca, защото трябва да се подчертаят няколко неща. Първо, тромбозите стават само при първата игла. При втора игла няма описани тромбози. Второто, стават сравнително по-често. Редки са, на милион няколко или на 2-3 милиона една тежка тромбоза, на 3 милиона вакцинирани. Но се случват при жени, млади жени в фертилна възраст, жени, които взимат контрацептивни средства. И нещо много интересно, колегите в Германия, вчера разговарях с колеги от Федералната република, забелязват, че риска е, когато жената е в овулация и получи първата инжекция от AstraZeneca. Когато и това ли сега трябва да се Ами да, ами вижте кога какво. Да, това си е едно ново заболяване, което аз наричам имунна тромбоза. Това е следствие на имунната система, защото излезоха някои ръководства, има едно британско ръководство за хематолози, което го разгледахме в Националния център, защото нас това не е работата. Всичко, което излезе по света, анализираме и предоставяме на колегите хематолози, го дадохме, защото такава тромбоза се лекува с голямо количество имуновенин. Гамаглобулин трябва да се даде в много голямо количество, за да се предпази Тоест, човека от тежка... Тоест, какво казвате сега, ако си слагаме такава ваксина и това да проследим състоянието си? Да, сега казвам да се изчака тази седмица. Министър каза, ще се разгледат предложенията на експертните съвети, какво да се прави с тази ваксина. Понеже... Лично моето мнение да се изчака, защото... Ако се смени кратката характеристика, може да се ползва друга ваксина, но това трябва да стане регулаторно. Иначе, нещата, за да са чисти юридически, трябва да се изчака 2 месеца от първата ваксина на AstraZeneca и след това спокойно, юридически е издържано и медицински е издържано, да се правят двете ваксини през 21 дена на Pfizer. Но казахте, това изследването ще съвпадне ли с периода на втората ваксина на хората, които трябва да се сложат за AstraZeneca? Сега трябва, имаме още една седмица и експертите в нашата страна трябва да си изкажат какво да се прави.
Докато сме на темата ваксини, тъй като се съсредоточихме върху векторните AstraZeneca в случая, попитах преди малко професор Момеков, но и вие имате ли данни за странични реакции, опасни такива при другите ваксини? Ама разбира се, вижте какво, професор Момеков е един много подготвен човек в областта на фармакологията и е един четящ и умен човек. Това, което казва специалисти като Момеков, хората трябва да се слушват в това, което те казват. Другите ваксини също имат такива прояви, но проявите на тромбози в различни части на тялото и с различна тежест са толкова рядко, че все още не може да се каже дали тези тромбози и механизма на образуването на тромбите как зависи от ваксината. Даже някои колеги, вчера един много добър наш имунолог, ректора на Пловдивския медицински университет, каза, че ваксината, която е на AstraZeneca, тя е с маймунски аденовирус, че маймунските вируси имат такава склонност, но пък данните е, че други ваксини, които са векторни и не са с маймунски вирус, също правят такива тромбози. Но подчертавам, много рядко и само след първа игла. При втора игла няма описан случай на тромбоза. Това трябва да се подчертава за хората, които могат да решат да си поставят втората AstraZeneca ваксина. Поглеждам вече към зрителските въпроси към вас. Николай Чейнов ви пише, професор Кантарджиев, един месец след втора ваксина Pfizer, антителата ми са 0,08 при референция 0,1. Да. Този диапазон. Как бихте коментирали това? Ами, коментирам последния начин. 5-8% от хората не реагират на адекватно на ваксината. Това е известно с различните ваксини, които от 150 години се правят често. Да речеме, когато са били първите ваксинации за ваксината за детски паралич, на първия контакт с антигена на ваксината 60% само реагират от децата, 40% абсолютно нисък. Никакъв отговор. Така е при повечето ваксини. Именно затова при епидемична ситуация се правят двете дози, за да се намали този процент. Сега, има някои хора, които казваме ги, модерното е нон-респондери. Да речеме, при няколко апликации на ваксината не могат да реагират. Господина, който конкретно пита, го съветвам, ако реши да си прави друга ваксинация, просто малко повече витамин D да взима и да се храни здравословно, да не ползва никакви хапчета за имуномодулация, но може да опита друга ваксина. Но това означава, че може и след вакцинация човек да не изгради никакъв имунитет. Да, но това е много нисък процент от хората, които няма да изградат имунитет. Именно затова искаме да има много вакцинирани. Когато има много вакцинирани, пазиме тези, които не са вакцинирани, по медицински показания, защото има хора, които не бива да бъдат вакцинирани. И пазиме тези, които не са изградили имунен отговор в себе си. Сега малко преекспонира се в обществото, всички си изследват имунитета преди ваксината, по време на ваксината, след ваксината. Ами няма да, нужда такова нещо. Успокоение, в крайна сметка, нали? Добре, бебетата, изследваме ли ги за детски паралич преди да ги ваксинираме три пъти, първите не. Месеци? Сигурно ами не, просто стана една мода и малко много се говори за този коронавирус, а па то си има и други болести. За съжаление. Сега, ако не се вземат мерки срещу комарите във водоемите, ще видите, че лятото ще казваме, ей, маниго, короната се предпазихме, ама гледайте, комари ще ни изядат. Вече започнаха да пръскат, поне в София, Русе, вече видяхме за комари. И за кърлежи. За кърлежите пръскат, да. И за кърлежи, да. Понеже споменахте тестването, преди малко и с другите мои гости коментирахме цената на PCR тестовете в нашата страна. Защо са толкова скъпи? Ами много висока, поради голямото търсене. Когато медицината е пазар и когато медицината е бизнес или на немски гешефт, да ви кажа, стават такива неща. Горе-долу реактивите, труда, някъде трябва да са 20 до 30 лева. Това някои, които си позволяват по 130 и повече лева, извинявайте, според мен е много. Може ли да се регулира тази цена? Ами не може да се регулира, защото преди 30 години, нали, се борехме за
медицината да бъде търговска дейност. Аз лично винаги съм бил против. Мене не ме питайте. Знам какво трябва да се направи, но за сега нищо не може да се направи, защото това си е договаряне между лабораториите, частните главно, и гражданите, които имат голямо желание да се изследват. Професор Кантарджиев, може ли PCR-тест да стане за 6 часа? Разбира се. Има и такива по-бързи. Ами има по-бързи тестове, даже и те тестове, които ние започнахме да ги правиме. Някъде приемане на материал, описване на материалите, екстракцията 2-3 часа и 2 часа самата реакция. Сега вече екстракцията може да се прави за половин час и някъде в рамките на 3-4 часа да имаме резултат. Да, но те са и по-скъпи, затова ви питате дали е възможно. Ами не са по-скъпи, да ви кажа. Националният център, така сме направили, благодарение последните 10 години много работа, че каквато инфекция да има съмнение от български гражданин, в рамките на часове, 4-5 часа, може да кажем от кво е болен този човек. ПИОП ви пита, какво пречи да се подпомогне по-бързото разработване на българската ваксина от БАН и да почне да се вакцинира с нея населението, а се закупуват ваксини, които няма доверие сред населението, макар и да са добри? За сега такава ваксина няма. Такава ваксина се мисли тук от 14 месеца. А лабораторията, която смята да прави изследвания на тази ваксина от 21 години работи за ваксина за грипа, още и такава ваксина няма. Нищо не се пречи. 21 година се финансираше изследването за ваксината за грипа. Още не е станало. Всеки момент, може би, ще стане, така казват тези, които го произвеждат. А пък това, че ще произвеждаш някаква ваксина или искаш да произвеждаш една ваксина, не значи, че мога да говориш срещу другите ваксини и да объркваш хората. Да поговорим и за новите варианти, също което наблюдавате в Националния център. Все още ли британски вариант е най-разпространен? Ами да, някъде около 2000 проби са секвенирани в Националния център и се получават много интересни резултати. Това, което публикуваме постоянно на страницата, работят го прекрасни молекулярни биолози, доцент Иванов, доцент Алексиев, главната асистентка Филипова и главната асистентка Стоицова. Да ви кажа, много интересни резултати, защото в някои области на страната вече се получават, така имаме данни за някои мутации, които в момента проучваме. И по класификацията на Европейската комисия, това са проби с повишен интерес, проби за проучване. Нови варианти, където се появяват мутации, които не са точно конкретно в зоната, където се свързва вируса в така наречения рецептор, но все пак са в този спайк протеин. Хората вече много знаят, бе. Да, нали един месец политиците вече само за COVID говориха. В кои области са тези нови варианти? Ами в Северна България, в момента ги уточняваме, когато имаме данни, те ще бъдат веднага разпространени на сайта на Националния център. И като казахте политиците, обикновено ги питаме кога ще има разхлабване, кога няма да има разхлабване, но скоро казаха вече... Е, това най-интересното. Друга ми беше мисълта, професор Кантарджиев. Кога ще има колективен имунитет, защото пък премиера каза през май? Ами, вижте какво сега. Хубаво го е казал. Април месец сме сега. Чакаме още 250 хиляди ваксини този месец. Другия месец, значи месец май, 250 хиляди идват всяка седмица на Pfizer. 250 всяка седмица. За месец май милион. Месец юни 350 идват на седмица. Могат ли да се сложат? Могат, защото без камери, без пресконференции, всеки ден в България, преди COVID-а, всеки ден работен, се слагаха 5000 ваксини. От джипитата на бебетата. Всеки ден. Значи, можем ли да го направим това? Може да го направим. Важното е това, което са ангажиментите на фирмите да ни достават тези ваксини. Нали ви казвам, това са 250 всяка седмица, 350 всяка седмица за юни месец.
още 250 хиляди на Модерна, значи РНК-ови ваксини ще имаме абсолютно достатъчно за постигане на колективен имунитет. Но политическото говорене, затова ви прекъснах. Много имунолози и вирусолози ли вече има в нашата страна? Ами, коронолози станаха тук последните 14 месеца, да ви кажа, хора, които не се беха занимавали с този вид дейност, но изглежда стана много атрактивна. Добре, ами затова ви каним пък вас, специалистите в нашата студио, за да говорите. Националният център от 140 години, с това се прави контрол на инфекциите. Това се занимаваме. Благодаря ви. Ще видим темпа на разпространението в следващите дни при отхлабване на част от мерките. Ще има повод да коментираме и данните. Ама намаля доста. Сега сме 570 за 14 дена, а бехме 720. Дано тенденциите се запазят. Да, направили едно рекордче по-голямо от ноември. Дано тенденциите се запазят. Благодаря ви, професор Кантарджиев. След малко обаче ще говорим отново за политика. В студиото влиза лидера на СДС Румен Христов. Политически сметки и ходове след вота. Между промените, приемствеността и мандата за съставяне на правителство. Анализът на СДС. Гост Румен Христов. Наживо от Котел. Как в родния град на Раковски отбелязват 200 години от рождението му. И още за живота и делото на революционера от професор Пламен Митев. Преди старта на новото народно събрание, знаете, утре ще се съберат новите народни представители в старата сграда на Народното събрание. Ние ще имаме специално предаване, посветено това от 8:30, така че бъдете с нас и утре. Но преди това настроенията все още се ориентираме в тях. Анализа в студиото сега ще бъде на Румен Христов, лидера на СДС. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Поне за сега заявките са, че никой не иска да прави коалиция или да подкрепя правителство на ГЕРБ СДС. Може ли това до утре да се промени или в следващите дни да се промени? И вие като СДС по някакъв начин да наклоните везните в друга посока? Вижте, в коалиция ГЕРБ СДС има една много сериозна експертиза и един много сериозен опит. И Съюза на демократичните сили е управлявал по време на криза и политическа партия ГЕРБ също. Ако разсъждаваме прагматично, ако разсъждаваме в интерес на държавата, аз смятам, че една коалиция около политическа партия ГЕРБ би била полезна, най-малко защото ще ползваме тази експертиза от една страна, от друга страна да не забравяме, че макар и не с резултат, какъвто се надявахме да имаме, ние сме първа политическа сила, като втората е на 20 и няколко мандата след нас, 21, ако не се лъжа, 24 по-скоро. В този смисъл биха могли да се водят преговори, но това до голяма степен е така ангажимент на голямата политическа формация, защото те са тези, които имат и повечето депутати и в крайна сметка и опита през последните години. Да, но и с депутатите, които вкарвате заедно, може ли да бъдете някакси изолирани в Народното събрание, заобиколени? Всичко е възможно. Това се е случвало, но помним, че това не доведе до добро управление за България. Практиката е обикновено първата политическа формация да събира около себе си и други сходни по идеология и по така концептуално развитие на страната формации. Сега явно, че има един протестърски вод, който е против управлението, което беше осъществено от ГЕРБ, но няма нищо лошо и втората политическа формация да понесе своята отговорност. Аз им пожелавам успех да сформират правителство и да управляват страната. За мен лошия вариант е отиване веднага на избори. Не, че се страхуваме от избори, не, че имаме някакво притеснение от гледна точка на това, че ще има служебен кабинет. Но просто това не е практика и за България. Да ви дам само два примера. Когато 2001 година се появи Симеон Сакскобургготски, той събра 120 мандата, не можа да постигне съгласие с нас от Съюза на демократичните сили, отказа да прави коалиция с ГЕРБ и направи такава с ДПС. Той беше нагребен на вълната и можеше да каже отново на избори, искам да ми дадете пълната власт, иначе няма да управлявам. Господин Борисов три кабинета прави. Първо кабинет на мълцинството, подкрепено от Синя коалиция, последствие кабинет в коалиция с Реформаторски блок и последствие кабинет с
патриотичните формации. И той не каза, абе вижте какво резултата не ми харесва. Вижте, това е много нещо, това е много сериозно нещо и управлението, и влизането в парламента. И не можем да казваме, нас на този резултат не ни устройва, той не ни харесва. Дайте да отидем на избори. Ами ако отидем на избори, получим сходен резултат. Още един път ли ще отидем на избори? Това е въпрос, който всички партии в момента сигурно си задават. Какво рискуват и какво биха спечелили? Но като върнахте лентата назад, защо сега се оказва така, че има политически партии в това Народно събрание, които определят себе си за демократи, а пък не искат да подкрепят ГЕРБ СДС? Хубав въпрос. Добре да го зададете и на тях. Още повече, че една от партиите в Демократична България е член на Европейската народна партия. Ние сме едно семейство. И за мен е много странно, ако те подкрепят протестърските партии, които основно са прокремълски, проруски, знаеме кой стои зад тях, знаеме така интересите, които имаше господин президента през лятото, излизайки с вдигнат юмрук при тях. Така че това е много интересен въпрос. Не знам. А не търсите ли причината и в себе си? Има предвид в вашата коалиция? Вижте, винаги може да се иска повече от тези, които управляват. Ние лично сме критикували, сме критикували ГЕРБ за това, че реформите можеха да бъдат по-ускорени, че икономически растеж можеше да бъде по-висок. Но като цяло управлението, което имаше и върши една консервативна финансова политика и задълженията на България спрямо брутния вътрешен, задължението на България спрямо брутния вътрешен продукт не е висок, макар и не толкова висок ръст, ние имахме ръст през годините. Имахме едно стабилно управление. Да, можеше и повече, но това не е основание да кажеш, зачеркваме всичко, започваме с леви формации, с които би следвало да ни бъдат заедно. Господин Христов, като казахте, ние сме от едно политическо семейство, разбрахме, че сте поискали изключването на движение България на гражданите от ЕНП. Защо? Да, това писмо беше изпратено веднага след местните избори, когато движение България на гражданите подкрепиха и ясно и категорично госпожа Мая Манолова. Тяхният лидер беше винаги от дясната страна на всички нейни прояви. Впоследствие се игра, така да се каже, ако мога така да се изразя, срещу кандидат на Европейската народна партия в лицето на госпожа Фандъкове. Добре ние, ако сме едно политическо семейство и работим един срещу друг, това морално ли е? На всичко отгоре сега пък дадаха своята регистрация за регистрирането на Изправи се мутри вън. Господин Делчев беше в листата, няма нищо лошо. Всеки има право да си промени мнението, но не може да бъде член на консервативната Европейска народна партия. Точно, господин Делчев, ако правилно го цитирам, казва, че в момента това е опит да ги принудите да подкрепят правителство на ГЕРБ. О, никого не принуждаваме. Ние сме демократична държава, всеки изразява своята воля така, както намери за добре в парламента. Всеки гласува както така му диктува съвестта, така че не принуждаваме никого. Още повече, че господин Делчев не е член на парламента и няма как да го принудя, той е да гласува за ляво правителство. При положение, че друг е въпросът е какво правеха в реформаторския блок и в ЕНП, но това са наши грешки. Като става дума, че тепърво ще се водят и разговори за правителство и прочие, ГЕРБ казаха, вече имаме кабинет, готови сме да предложим такъв. СДС какво участие ще има в един такъв кабинет? На този етап не искам да говоря с подробности. Ако има съставен кабинет, ние имаме решение, че ще участваме в него. Да покажем нашата съпричастност и отговорност. Ние сме една коалиция. Те първо предстоят разговорите, но аз смятам, че ние сме длъжни към нашите избиратели да подходим много сериозно и по отношение на фигурата председател на Народното събрание. Имате ли предложение? Ще имаме предложение. Кой? Не, няма да кажа за сега, тъй като не е уточнено. Просто не ме питайте повече, защото наистина няма да ви отговоря. И второ, ще имаме много сериозен кабинет. Аз смятам, че той трябва да бъде с хоризонт 4 години, да го предложиме, да изложиме нашите политики. А какво ще реши парламента е друг въпрос. Да, разбира се. Но аз ви питам тогава така. Имате ли министерства, които смятате, че ви отиват на вас като партия? Имате предложения за добри експерти на тези места? Визуално ли дали не отиват? Като партия, казах, да. Вижте, имаме добри експерти, добра експертиза. Ще решиме заедно с големия коалиционен партньор как ще участваме, под каква форма, какви с министерства. С министри, да или не? Моля? С министри, да, не. Кои? Вероятно, да. Кои не? Няма да кажа. А ще си номинирате ли ваш човек за премиерския пост? Или мислите, че това трябва да е... Вижте, първото ни събиране на парламентарната група е днес.
Откъслечните разговори, които са водени, не означават, че има някаква яснота. Нека да не бързаме. В крайна сметка нещата се върват стъпка по стъпка. Ще се разбере в крайна сметка. Ние имаме една процедура, свикване на Народно събрание, избиране на ръководство на Народно събрание, след това връчване на мандат на първата политическа формация. Да, разбираме тези стъпки, но понеже казахте на вас дали лично ви отива нещо, на вас лично отива ли ви като пост тогава, така да попитам в този кабинет? Сега, да давам оценка за себе си е нескромно, така че няма да кажа. Жалко, добре. Жалко, да. На финала на нашия разговор, ако рулетката на мандатите се завърти така, че попадне във втората политическа сила, тази на Слави Трифонов, вие ще подкрепите ли правителство само на Слави Трифонов или коалиционно такова? Господин Трифонов, предполагам, че ще подходи сериозно. В крайна сметка, той е този, който събра най-много така нареченият протестен вод. Ръководени от и водени от така разбирането, че трябва да има правителство, което в този тежък момент за страната пандемия, следствие на най-икономическа криза, а не отново хвърляне на страната в избори, защото ако коментирам веднага на избори, на есен имаме пък и други избори. Но само Слави Трифонов ли бихте подкрепили? Въпрос на допълнителни разговори и преди всичко какви посоки, какви политики, какви решения те ще предложат за управлението на страната. Дали ще бъдат заедно или в коалиция, не мога да гадая, те ще си кажат. И за да завършим на темата с мандатите, ако се стигне до трети такъв, каква ще бъде ролята на президента да избере на кого да даде? Изобщо ролята на президента в тези преговори, които предстоят, каква е според вас? Ами като човек, който познава тази институция, искам да кажа, че ролята му е важна. В крайна сметка той е комуникатора. Друг въпрос е, че той последната година не беше такъв. По отношение на пандемията нямаше нито един консултативен национален съвет или нещо подобно, на което да се обсъждат тези проблеми, но важна роля има. Той е човека, който избира, така е по конституция. Ние не оспорваме това, което конституцията му е предвидела. Той избира коя ще бъде третата политическа сила. И тук е вече гаданието. Ако искаме бързи избори, даваме го на БСП, защото те няма да реализират евентуално мандата. Ако искаме по-дълъг хоризонт на управление на това правителство, ако Слави Трифонов не е формирал правителство, даваме го на Демократична България. Въпрос на избор. Не искам да разсъждавам от името на господин президента. Добре, каня ви отново, за да разсъждавам след като започне вече реалната работа, защото наистина интересни неща очевидно предстоят в следващите дни. Благодаря ви за това интервю. Сега ще си говорим за една повод за гордост, защото наистина имаме такъв ученик от Софийската математическа гимназия Паисий Хилендарски, 12-класникът Георги Иванов и пред да продължи образованието си в Харвард. Според анализи тази година се беляза с най-трудния прием в историята на Харвард, но повече ще разберем сега от Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Както и ти каза, Харвард е един от най-желаните и най-престижни университети. Мечта за хиляди студенти, а тази мечта се сбъдна за 12-класникът Георги Иванов, който е тук при мен. Тук при мен е и директорът на Софийска математическа гимназия, господин Тонев. Добро утро и на двамата казвам. Първо към теб, Георги. Знаем, пътят, предполагаме, е труден до Харвард, но какво те мотивира? Здравейте. Мотивацията бих казал, че се заформи още от години, тъй като Харвард е една от тези институции, които всяко дете мечтае да влезе в нея. Стремях се да постигна възможно най-много в моето бъдещо развитие и това беше естественото решение. Как се стига до Харвард? Простият отговор е с години труд. Фокусираната дейност върху кандидатурата беше през последната една година, но трудът се натрупа през последните години. Трябва да благодаря не само на себе си, но и на менторът ми Луис Омели, с когото извърших проектът финансиран от Американското посолство, и на научният ми наставник Никола Каравесилев, с който ходих на много научни състезания и различни разработки. Разбрахме, че ти всъщност преподаваш и на по-малки ученици от теб. Разкажи ни малко повече. Така, да, това беше дейността, която с моят ментор Луис Омели успяхме да осъществим. С нея преподавахме на 700 деца из България. Целта беше да ги мотивираме в тяхното развитие, като им покажем, че науката може да бъде забавна. Какво ще посъветваш младите ученици, които те първа ще трябва да се готвят за изпити, за приемане в университети? Най-важното според мен е да откриете това, което ви прави вас различни, тъй като университети като Харвард не искат стандартизирани тестове, просто искат да видят, че вие сте различни. Когато работите върху вашите интереси и то фокусирано, според мен бихте могли да постигнете същото.
Благодаря ти. Господин Тонев, това е постижение и за вашето училище. Как мотивирате младите ученици, освен да се развиват и да си поставят такива високи цели и да ги следват? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ние мотивираме нашите ученици, като им осигуряваме конкурентна среда. Всъщност СМГ е точно това. Една изключително конкурентна среда, в която всички приятелски се подкрепяме и се подпомагаме да преследваме мечтите си. И виждате, имаме ученици, които се реализират отлично не само в сферата на математиката, но и в сферата на физиката, на химията, на биологията, дори и на хуманитарните науки и чуждите езици. Така че СМГ е точно това. Една прекрасна социална среда за нашите деца. Каква е тенденцията според вас? Завръщат ли се такива млади хора да работят тук, да се развиват тук, да прилагат тези знания и умения в родината? В последните години се забелязват две приятни тенденции. Едната е, че все повече от най-добрите ни ученици решават да останат в България и да учат високотехнологични специалности с реализация тук в България. Другата тенденция е, че едни 10-15 ученика всяка година влизат в топ 10 университетите и голяма част от тях имат желание след това да се завърнат в България. Това не е първият случай за Софийска математическа гимназия, нали така? Не, и миналата година имахме едно детенце, приятел в Харвард, и то също заедно с Георги ще започна тази година своето обучение в университета. Благодаря. Каква специалност си избра? Разкажи ни малко повече, как въобще избра специалността, коя е тя? Специалността, която избрах да уча, е теоретична физика. Решението ми е продиктовано от доста години фокусирана работа, но и от мотивацията, която произлезе от баба ми, на която трябва да благодаря, тя като физик, и на научният ръководител Никола Каравасилев. И все пак последен съвет. Как да бъдат по-различни студентите, които така като теб биха искали, сигурна съм, да учат в такива престижни университети? Какво трябва да направят? Не се страхувайте да направите нещо, което не е стандартно. Например, моята кандидатура според мен беше оценена високо именно заради въвеждането на менторски аспект, който не е стандартен и не е толкова застъпен тук в България. Според мен трябва просто да бъдете сигурни в това, че какво имате да предложите, ще бъде харесано и разбрано. И финално, България присъства ли в твоето бъдеще? Как виждаш нещата? Категорично да. В определен етап от моето развитие смятам да се завърна тук и да върна... Под формата, чувствам се задължен да се върна, за да използвам моите умения, познания и ресурси, за да подобря нашето състояние, да помогна в развитието на нашата страна. А защо? Какво те кара да се върнеш? Много студенти избират да останат там, където са продължили висшето си образование. Какво е нещото, което те кара да се върнеш и да приложиш всичко това, което си научил там в родината? Може би най-простият отговор на това са хората, тъй като едно са семейството ми, другото са по време на проекта видях колко уникални могат да бъдат хората, когато са предоставени с възможността за развитие. Всички от децата, на които ние преподавахме, бяха изключително заинтересовани, изключително ангажирани. И аз виждам, че ние можем да се представим много по-добре с малко повече ресурси и малко повече експертиза. Благодаря ти, благодаря и на двама ви. Пожелаваме на Георги успех, дано има и още такива млади хора. Със сигурност още повече, Софи, като виждам и колко много купи награди има зад теб. Това не е първият и последният успех на ученици от математическата гимназия. Сигурни сме в това. Днес, уважаеми зрители, в предаването участваме 200 годишната от рождението на Георги Раковски. Празнуват и в родния град на революционера Котел. Калчо Петков ще ни разкаже как. Добро утро! Добро утро, Хриси. Комбинацията на тържествата ще бъдат тук в родния му град Котел. Те ще започнат в 10:30 часа с шествие от Галатанското училище и ще завършат тук на този площад пред общината, където ще бъде открит барелев на Георги Стойков Раковски, ще бъде услужен водосвет, след което кулминацията е вечерта с празничен концерт на представителния оркестър на въоръжените сили. Ние сме тук в музея на Котленските възрожденци, за да научим още повече за Георги Стойков Раковски, за някои неизвестни факти, свързани с неговия живот. Ще разговаряме с господин Иван Иванов, уредник на музея. Добро утро, господин Иванов, и честит празник! Честит празник и на вашите зрители. Защо Вазов нарича Георги Раковски образ невъзможен? Наистина, образът на Раковски е подходящ за един истински художествен роман. Той е войвода на хайдушка Четъв в Балкана, предводител на първа българска легия в Белград 1862 година. Както казва безсмъртният Вазов,
мрачен уздив Стамбул, генерал Балкана. Същевременно пред нас Раковски е известен най-вече като идеолог и ръководител на националната революция. Така, тук в този музей се намира и неговия саркофаг, който, знаем, неговите тленни останки са пренесени от Букурещ в София, след това идват тук в родния му град. Но нека така един любопитен факт. Вярно ли е, че когато са пренесени неговите тленни останки, в това ковчеже е имало и злато? Всъщност е имало диаманти и облигации. Тогава Коста Паница, който е един от организаторите на пренасянето на костите, с родолюбивата цел да осигурят финансови средства за македонското революционно движение, за да бъде освободена и Македония, със съдействието на един късоразбивач румънец, обират богат румънски чукой и наистина използват, за да принесат тайно облигациите и парите, в ковчежето на Георги Стойков Раковски, отдолу под тленните останки, ковчежето е било с двойно дъно, се намират тези най-вече диаманти и облигации, но по-късно всъщност тази дейност се разкрива. Така, тук виждаме една, общо взето малко известна снимка, това са родителите на Георги Стойков Раковски. Да. Всъщност, голяма роля за това Раковски да посвети живота си на освобождението на България имат и неговите родители и разклоненият е голям негов род. Достатъчно е в това отношение да се каже, че неговите вуйчовци, братя на баща му, Дачо и Матей, участват в храбрата отбрана на Котел срещу кърджалиите и записват със златни букви имената си в историята на град Котел. Баща му, Стойко Попович, е бил изключително авторитетен и заможен котленец. Въпреки значителното си финансово състояние, той без колебание заставал на страната на обикновения народ в споровете му с чорбаджиите. И тук нещо друго любопитно, което така се води спор. Георги Стойков Раковски или Георги Сава Раковски? Аз знам, че той лично се отказва и съм чел от името си Сава. Да, защото много зрители не знаят, че всъщност родното име на Раковски не е Георги. Той се е казвал Съби, били кръстен на своя дядо, който в край на 18-ти и началото на 19-ти век е бил знаменит, както тогава са казвали, тежък търговец. По гръцки манер името Съби е преминавало в Сава. Дори двете сестри на Георги Стойков Раковски, които са живели дълги години след освобождението, са казвали брат ми Савата, както сестра му на Анка Тарпанка, брат ми Савата. Но на 20 годишна възраст, когато взема съдбоносното решение при участието си и ръководство на Втория Брънски бунт да посвети живота си завинаги на българското освобождение, Раковски приема името на своя почитан войчо капитан Георги Мамарчев, ветеран от руско-турските войни и основен организатор на известната Велчова завера, който е бил пример за него през целият му житейски път. Така, аз искам само да завършим с една много хубава мисъл, която е казал Георги Стойков Раковски. Ето тук виждаме тленните му останки, които са били посрещнати в Русе. И той всъщност казва, къде е само да го намеря. Аз съм бил българин и после смъртта ще оставя завещание, прах ми да не се смеси с друга народност. Това е всъщност в писмо до негов съмишленик Йосиф Дайнелов от Цариград. Тоест, неговите тленни останки всъщност се завършват тук, в родния му град, в Котел, където се намира и костницата на Георги Стойков Раковски. Хриси? Благодаря ти, Калчо. Изключително интересни неща ни разказахте. Ние продължаваме пък разговора в студиото с още любопитни факти. Тук вече е преподавателя по история в Софийския университет Св. Климент Охридски, професор Пламен Митев. Здравейте, добро утро. Здравейте. Дадох си сметка, слушайки сега това пряко включено, че аз самата, въпреки че съм се интересувала по темата, не знам много неща за Раковски, но като цяло какво бихте казали? Познаваме ли го? Не, за съжаление, защото от учебниците по българска история ние научаваме много малко
и за това, което той е направил, и за неговите завети и мечти, и за неговата личност. Защото някак си с 2-3 изречения се опитаме да представим тази наложила се през десетилетията дефиниция, че той е основател, идеолог и ръководител на нашето организирано национално освободително движение. Създал е първата българска легия, изявява се като вестникар, като книжовник и долу-горе с тези няколко изречения завършва биографията на Раковски в нашите учебници. Всъщност той има един изключително динамичен живот. Митарствата на Раковски наистина са достойни, както каза колегата от Котел, за великолепен филмов сценарий. Но през годините някак си Раковски остана в забрава, колкото и странно да прозвучи на вашите зрители. Той беше изместен от личностите на Левски, Ботев, Гюрийските апостоли. Някак си целият национален разказ, който се е създал след освобождението, водеше към един извод, че да, Раковски е направил нещо, но това, което той прави, не е достатъчно да се реши българския политически въпрос, за да се стигне до освобождението. И че едва ли не трябва вече да се появи Левски на политическата сцена, за да може да издигне делото на един по-висок етап. Според мен точно това е погрешното, или по-скоро това е предпоставката Раковски да попадне в сянката на своите ученици. Не, че има нещо лошо в това учениците да изпреварят своя учител, но според мен някакси личността на Раковски, неговите идеи, неговото дело стряска. То предизвиква повече завист. То като че не се дооценява тъкмо заради онези лични качества, които Раковски притежава и които всъщност са били впечатляващи не само за неговите съвременици, не само за неговите последователи, но и за неговите противници, за неговите опоненти. Защото с него се съобразяват и политици, и дипломати, и коронавани глави из Европа и на Балканите. С него се съобразяват и чуждите полиции, които го следят от сутрин до вечер, къде ходи, какво прави, какво замисля. Дори след смъртта му всички тези негови приятели и противници се обединяват, за да изразят почета си към това, което Раковски е направил за българите. Защото той наистина има страхотни приноси за така духовната пробуда и за политическата еманципация на нашите предци. Но ако трябва да го определите, какъв е той? Революционер, публицист, учител или всичко? Всичко заедно. Защото той е и талантлив книжовник. Той добър поет, той прагматичен политик, той далновиден дипломат, той революционер, идеолог и организатор. Всичко заедно. И вероятно, може би, точно тези негови способности, тази негова харизма не може да се приеме от неговите следовници. Затова някак си той постепенно остава така в една забрава. Спомняме си го, отбелязваме го винаги, но някак си не го познаваме. И аз така съм много приятно изненадан, че 200 годишната от неговото рождение даде повод на ръководството на община Котел и на ръководството на Военна академия Георги Стойков Раковски да организират един инициативен комитет, който разработи една многостранна програма за отбелязване на тази годишна. И искрено се надявам, че вниманието към Раковски няма да приключи само с завършването на тази програма. Със сигурност това няма да е края. Поне аз лично се надявам още повече, че БНТ е със своя принос, това, което може да направи като медия, с едни малки откъси, много интересни, в които сме гледали и вас и други популярни личности да разказвате за Раковски на режисера Борис Радев. Скоро, надяваме се, ще видим и него филм на тази тема, така че за Раковски ще разбираме повече. Време е да разбираме повече, нали? Да, и дано младите хора да научат нещо повече за него и да го запомнят, защото това е смисъла на нашата национална на памет, да помним своите герои, но и да се учим от техния опит, от техните послания, да се опитаме да ги приложим най-после като тяхна мечта, да видим реализирана България като една силна, независима държава, способна да решава своите проблеми без да плаче на рамената на някои велики братя. Това е мечтата и на Раковски, и на Левски, и на Гюрийските апостоли, но някак си в годините се опитваме да ги съизмерваме с едни същи решини и да оценяваме кой е по-понай. Според мен крайно време е да се откажем от този подход и да признаваме на всеки от това, което той заслужава като почет, като оценка за това, което ни е оставил.
Чувала съм, че специално за него едно, да кажа, обвинение, не знам дали е точната дума, това, че все пак всичко, което прави, то е в чужбина, то е извън пределите на страната, не толкова близо до народа, както са, например, Левски, ако щете и Ботев. Има ли нещо вярно в това и всъщност проблем за съвременниците ли? Една такава оценка също подсказва как някакси той не е оценяван обективно. Защото всичко, което прави, независимо, че го прави извън пределите на българските земи, има страхотен ефект върху населението вътре в страната. И ще ви дам пример. Да кажем един Дунавски левец, неговия велик вестник, който променя българската журналистика, списван при това от един момент нататък и на български, и на френски, за да могат да го четат европейските дипломати. Ми този вестник има своите абонати в почти всички големи селища в пределите на Османската империя. Има своите дописници, там той публикува информация, която е от първи.